Обещах по-отблизо да ви запозная с Хагасан. Той е бивш световен шампион по джудо. Хагасан е също и бивш треньор на националния отбор на Япония по джудо. В момента Хагасан е на 43 години, професор доктор по медицина, собственик на клиника за рехабилитация на болни от инфаркти и инсулти. Не зная колегата от БТА откъде се беше запознал с него и как. Поканил го беше вкъщи на гости, в един богат, даже много богат за японските възможности апартамент от 4 стаи и огромен хол. Покани на тази вечеря и мене. В Япония хората не си ходят по къщите, както ние го правим. Да те покани японец в къщата си, много сол трябва да сте олапали, много пъти извървели, много общи сметки сметнали, което е най-важното, да е решил да ти покаже, че голям ихтибар ти прави. Поканата е винаги няколко дни напред, подготовката на семейството, което кани, дълга, а самата вечеря, празник. Японците не са от хората, които когато им дойде на ума, тогава си ходят на гости. Имах в София едни съседи, после други, после трети, които си имаха своя система за ходене на гости. Дойде у дома най-напред момиченцето и попита за моя син, вкъщи ли е, какво прави. Влезе детето, заиграе си е моя син. След десетина минути идва братът на момиченцето и пита, сестра му у дома ли е? У дома е, река. Хайде и той влиза да си поиграят тримката. 15 минути по-късно идва майката. Да са тук децата. Тук са, казвам аз или жена ми. Ще ги бия, дето ходят по къщите и не се обаждат, вика комшийката и без покана влиза в хола, сяда и въздъхва. Ох, да си почина малко, че то у дома спиране няма. Жената тури кафе, чиния с пощение притрупа пред гостенката. Какво да правиш, нали сме се прочули като гостоприемни? В това време отново се звъни. Вече зная кой е. Докато жената влива кафето, аз глася ракийката. Защото на вратата е застанал четвъртият от семейството, бащата. Бе, моите да са тука? Тука са, тука, вече всичките сте тука, отвръщам. Моята ирония не улавя ред. Влиза съседът в хола и също сяда. Тъй дълго я карахме. Оплаках се на един приятел, той вика. И аз ги имам такива. Те пък, вика, идват в купон наведнъж, защото живеят по-далече. Звъннете, викам, барем по телефона. Някога може да не ни сварите, само път ще биете. Като не ви свариме, викат, ще се върнеме. Нема умрял човек, я. Ще идем у други приятели. Едни като не намерим, други ще намерим. Всички тия мили спомени ми минаха набързо през ума, докато гледах едрия японец с огромен букет как се кланяше на вратата, след като беше позвонил точно в 8 часа вечерта. И точно една седмица, след като беше връчена поканата. Елегантен, то се знае, усмихнат чак до омачканите от спорта уши, традиционен, бяла риза, синьо сако, черен панталон, черни лъскави обувки. Влезе, седна, усмихна се. Гледам го и имам чувството, че цял живот е чакал тази вечер, че нищо по-хубаво до сега не му се е случвало от това госте. Как да не ти додраже, че си го поканил. Домакинята, интелигентна и умна българка, също изпада в плен на хубавото настроение. Тя не ходи из къщата, тя просто тича и пълни масата, приготвила е богата вечеря и плочи с много тенга. Но преди Хагасан да тръкне чорап в стъпката на тенгото, има време. Той е един от най-младите японски професори, доктор на медицинските науки. Като разказвах после, че го познавам и че е професор-доктор, нашите българи в Япония не ми вярваха. Толкова млад, ми казваха те, не може да бъде и професор, и доктор. Не зная защо си мислеха така, вероятно японската система за хабилитация си има своите вътрешни ограничения, които Хагасан успешно беше прескочил. Фактът си беше факт, Хагасан бе и едното, и другото, че даже вече си имаше своя частна клиника на 150 км от Токио, в японското университетско градче. Висок и много едър по всички човешки стандарти беше Хагасан. Лично аз мога да се нанеса два пъти на гърба му и място за едно дете ще остане. Главата му е бая отгоре над моята, като седне в таксито Хагасан, таксито се сляга на към неговата страна. На стол като седне, преди това проверява стола да не е повреден, в метрото като мезе, дещо има поглед, и женски, и мъжки, обира ги. От играта на джудо, от битките по световните тепихи ушите му са ушмулени като на борец, свили се, смалили се, но Хагасан чува всичко, което е за чуване. Докато е бил спортист, Хагасан е обиколил доста свят. Сега, като професор по медицина в едната и модерна област, продължава да го обикаля.
че кой ще ти откаже да чуе и види опита на един лекар, който връща на работното им място толкова отписани хора. Инсултите и инфарктите не си поплюват, нито в Япония, нито къде да е по света. Даже и в моето балканджийско село Видима, да се чудиш и маеш, през къща вече има ударен човек. Млади хора, средни хора, възрастни, пребелели от застоя и сенките на това яко някога балканджийско гнездо. Хаде, нали не сме Америка, нали не сме Япония, толкова работим и да се притесняваме. Точно защото не сме Япония или Америка пръскаме нашите градини с отрови, които те отдавна са изхвърлили. Та като тъй, Хагасан не е само на мода, той е от малкото хора на земята, който е станал два пъти светило. Преди, като световен шампион, сега, като световен лекар. Навсякъде, го кажи, е ходил Хагасан, ала не е идвал в България и, колкото и да е чудно, и в Съветския съюз. И в двете страни много му се ходи. Хагасан е чист японец. Ала не от фанатиците. Разбиранията си ги отстоява с много обяснения и настойчивост, но никога натрапчиво и си умрук на масата. И попива, и се напива, но доста по-трудно от обикновения японец. Неговите 120 кг не можеш ги подчерви с 50 или 100 грама саке. Нито с 50 грама уиски. Виж, с 100-150 можеш, но това не значи, че Хагасан е пиян. Това ще стане на към четвъртото уиски, когато ще положи глава на масата, където сме седнали, и ще придремне. Но това ще стане вечер. А сега, кротко и доволно седнали на една българска трапеза, вечеряме и пием. Аз, червено вино, Хагасан, бяло. Разпитвам Хагасан на моя лош и на неговия не по-добър английски какви са успехите му в лечението на тия модерни болести на века. Хагасан повече от другите японци обича да казва «О, ие!» Като при това гласът му прави едни много силни интонационни извивки на «Ието!» Както сме седнали на масата, все имам чувството, че Хагасан ще натежи, че тя ще се надигне и ние заедно с пържолите ще се изсипем в единия край на хола. Цяла вечер стоя все тъй на штрек, кой момент ще навира кръка. В такова душевно състояние разговарям с интересния човек. Много са болните от инфаркт и инсулт в Япония, казва Хагасан. Аз си мисля, че баща ми също е болен от тия негови болести. Сега той е далеч, в моето балканско селце и трудно движи дясната си половина, а аз седя в Токио с един толкова интересен учен по болестите на баща ми. Интересът ми е оправдан, и Хагасан го приема като нещо естествено. Цялата вечер минава в приказки около неговата система за рехабилитация. Това, което ми казва Хагасан, е доста впечатляващо. За 2-3 месеца хората, които идват при него свити на купчина, се изправят и прохождат. Доста бедни хорица е върнал на конвейера Хагасан, доста богати, на бюрата им. Хагасан не е политически ангажиран човек, той е хуманист и не прави особена разлика между пациентите си, него все още го интересува резултатът. Големият проблем и голямата болка на човечеството го занимават. Прекланям се пред Хагасан, че се е заловил с такава наука, почтена и потребна на подлодяващия от стресове и инфаркти съвременен свят, който пълни болниците на Хагасан, хиляди други болници и гробища по земята с нещастни хора, много употребявани и вече ненужни. Но Хагасан се инати, той ги преработва, манипулира ги, разхожда ги с колички, поставя ги на диети и ги връща на съвременния свят. Между него и тази прочута научно-техническа революция се води упорита борба. Само дето инфарктите и мозъчните удари са толкова много, а хора като Хагасан са толкова малко. Но Хагасан е оптимист. Той вярва в своята нова методика на форсирано раздвижване, казва ми, че резултатите му са много добри и хуманният и икономически ефект е много голям. Като бивш спортист, Хагасан е организатор и на международни състезания по различни видове спорт за болни, които вече за работа не стават. Тези състезания, казва той, осмислят съществуването им. Това, което върши Хагасан е много интересно, то е великолепно, но кой дава пари тези болни да пътуват, да играят? Става ясно, че що се отнася до японския отбор, той е на издръжката на Хагасан. Като собственик на болница Хагасан би трябвало, както се изразява колегата, да е червив от пари. И аз вярвам, че е така, макар че Хагасан с нищо не го показва. А другите, викам, хилядите, милионите, които не са твои пациенти, на тях кой им плаща да спортуват? Това е проблем, казва той, но аз вярвам, че и другаде по света има хора, които ще подкрепят финансово такава идея. Вие в социалистическите страни как гледате на него?
Мълча известно време и давам до нея да си неясен отговор. Ние в социалистическите страни честно казано никога не сме били чак такива хуманисти, а не зная как гледаме на такава идея, а не искам да разваля още от сега вечерта с едно ефтино пропагандно клише, което веднага мога да му предложа. Хагасан ми е интересен такъв, какъвто е, приказлив, любезен, мислещ, и аз искам още да говоря с него. Предполагам, отвръщам му, че у нас не е трудно да се намерят фондове за такава идея. Имаме десетки обществени организации, държавни спортни дружества, имаме и такива, които не са от най-бедните. А че, викам, има и друго, Хагасан, самите болни у нас си имат пенсии, които не винаги са малки. Така че, викам, идеята ти става. Моментът е подходящ да се поинтересувам тия негови пациенти все така скъпо ли плащат в болницата му и най-важното, откъде вземат пари за лечението си. И което е още по-важно, след като не стават всичките отново за конвейера, кой им плаща да са живи? О, и е, повишава глас Хагасан. This is a big problem. Звезда, моите пациенти са все богати хора, той е искрен, но аз приемам и бедни, макар че напливът е голям, а леглата в болницата са само 200. Звезда, това е голям проблем, Анго. Пациентите и Хагасан са наистина нещастни хора. Предприятията и фирмите им дават според случая, и най-важното според стажа, една, две или три заплати. И толкова. С тях ако искаш, отиди при Хагасан, дано неговата методика те хване и ти си стъпиш на краката. Ако ли не, влачи крак и живей с онова, което може би си успял да спестиш. Ами ако спестеното бързо свърши, питам Хагасан, нали спестените пари най-лесно свършват? Хагасан клати глава. Той не избягва неудобния въпрос и като лекар, и като човек е угнетен от него. Угнетен е, защото той по-добре от мене знае, че оттам нататък става онова, което държи Япония в графата на самоубийствата на едно от първите места в света. Така че Хагасан е не само лекар на тялото, той се опитва да е лекар и на душата, а даже нещо и като лекар, който да компенсира недостатъците на обществото. Не вярвам да му стигнат парите на Хагасан, колкото и много да са. Все пак, не е собственик на Мицун, нито на Митсубиши, нито на Тойота, нито на Хонда. А на една все пак малка, макар и изключително полезна и нужна клиника. А срещу него е цяла Япония и цял свят. Но такива като Хагасан връщат куража на човека, връщат вярата му, че и съвременният свят има своите резервни играчи, своите морални запаси, че тук или там се появяват светила, които пръскат чиста светлина около себе си. И ние разбираме, че тая земя е все още жива, че все още има надежда, че все още има от ония човеци, които толкова отдавна ги търси Диоген. Гледам и слушам Хагасан и си мисля, че те някъде с Диоген са се срещнали. Домакинята пуска танго. Компарсита. Тя е жена и иска да танцува. Аз съм българин и следователно съм обут. А Хагасан, верен на своите японски традиции, е по чорапи. Засрамвани Хагасан, събуваме се и ние. Едрият японски гигант танцува с малката и нежна домакиня. Тя е нещо като кукличка, която той е прегърнал. Имам чувството, че там където те танцуват, апартаментът се клати насам нататък и става нещо като лодка. От Хагасан, както от всички едри хора, се излъчва доброта. Хагасан и няма причина да е зъл човек, на него му е вървяло в този живот. Спорт, режим, титли, свят е видял, завършил медицина, станал професор, напипал важен дамар на науката. Вече е собственик на клиника, която е претъпкана. Ала като гледам тромавата му и тежка стъпка, дори за танго, разбирам, че Хагасан не е имал никога време за танци и за веселби. И неговият живот е минал по японската система, труд, труд, труд. Само че той е от успелите. Тъй аз видях един щастлив японец. Танцуваше танго в полунощ. Хагасан бе дошъл в Токио на конгрес на рехабилитаторите. Днес е бил докладът му. Утре конгресът свършва. През нощта. Хагасан ще пътува с влака за своето университетско градче. Спи ли ти се, Хагасан? Не, Хагасан се чувствува добре с нас и аз питам колегата като вещ, познавач я Япония, искрен ли е нашият гост. Той казва, да. Какво може да поискаш, когато имаш до себе си един такъв прославен човек, при това богат, при това толкова здрав физически, че ще трябва един батальон полицаи да се справят с него, ако се стигне до там. Това е времето да мръднем някъде. Хагасан казва своето, и е. Решаваме най-напред да заобиколим към квартала с проститутките.
В Токио такива квартали има доста, но ние отиваме към баш квартала. Да, но днес е неделя, а утре понеделник. Японецът трябва да се наспи, японецът трябва да е отпочинал за работа. Японецът утре трябва да е безупречен. И кварталът е празен, като че ли преди малко от тук е минала полиция, макар че полицията не се интересува от онова, което си е узаконено и регламентирано, както е с нощният или следобеден японски секс. Обикаляме най-напред с колата, празно навсякъде, или почти празно. Забавили сме се. Който е имал нещо да посвърши, свършил го е. И в този милионен град, в този толкова необятен град, такива като нас бяха десетина 20 мъже. Няколко пъти се срещнахме, няколко пъти се разминавахме, докато обикаляхме местата, тето може да се намери някаква по-улична атракция. Паркираме колата и тръгваме пеш. Колегата знаел едно заведение, което нямало грешка. Хага-сан не е по тия заведения и не ги познава. Той се е оставил като малко дете да го водим. Най-доволен съм аз, защото минавам по места, по които никога няма да мна, при това до мене е най-надеждната японска охрана. Що се касае до Хага-сан, мисля, че той климаше след нас главно от любезност. Но го правеше достойно. Това заведение, дето нямаше грешка, е празно. По-точно вече е опразнено. От съседна врата излиза шумна група младежи. Един от тях се засилва, качва се на ниската муцуна на лъскавото италианско Ферари, последен модел, стига до покрива на тази суперкола и скача отгоре. После още веднъж, и още веднъж, злобно и с ярост, докато покривът потъва дълбоко в купето и колата не става вече за нищо. Хага-сан стичва бързо. Японският младеж се изкикотва, и въпреки че Хага-сан е спортист, той все пак е на 43, ония, по на 20, изчезнаха яко дим. Хага-сан потърси полиция, полицията дойде до такси, но нощните палавници вече ги нямаше. Хага-сан сдържа гнева си. Имах случай да видя как реагира японецът в подобно положение. Нищо не рече Хага-сан, лицето му нищо повече не изрази. Колегата обясни, ние, българите, сме силни в това да обясняваме поведението на другите. Ето ти го американското влияние. То се знае, аз тутък си се съгласих. И все пак, попитах, защо смачкаха колата. Две са възможните причини, или подражават на американците наистина, или го правят от злоба. Този с колата е лудбаровец. Защо да не му развалят настроението, когато се събуди утре сутринта? В Япония да имаш Мерцедес, друга е в прейска кола, или спортно Ферари като това, значи да си супер богат. Е, за това според мен тия му изиграха намера. Никой по света не обича баровците, колкото и да се съобразява с тях. Хага-сан не взе отношение по въпроса. Хага-сан замълча. Попитах го какво мисли. Вместо отговор Хага-сан предложи той да ни заведе някъде. Даже проличаваше по лицето му как бавно и мъчително озрява решението му да си спомни къде да отидем, да прецени добре ли е там, или не за хора като нас. Японците трудно вземат решение. Но за това пък вземат ли го? Докато се въртяхме из тесните и помръкнали улички на квартала, Хага-сан мълчаливо, но с надлежната сериозност си припомняше къде трябва да е ресторантът, който ни бе нужен. Аз пък си спомних за ония разговори, които водих с българи и японци по това как японците вземат решение. Случваше се често вечер да минавам по една от главните улици на Токио. И винаги погледът ми се спираше на една сграда, която остро се врязваше и разбиваше с лакти околния лукс и красота, като оставяше странното усещане, че от сватбената трапеза на младоженци си попаднал в съседната стая с ковчега на мъртвец. Може би е грубичко това сравнение, но аз поне така се чувствувах пред черните, овъглени очи, с които гледаха към улицата прозорците на този голям опожарен хотел. Японската полиция още не знаеше кой, как и защо е подпалил сградата. Огънят винаги е бил едни от най-големите престъпници, защото той по правило без грешка успява да заличи следите си. В случая това не беше важно. По-важно беше другото, че сградата беше изгоряла, че хора бяха скачали от десетия и по-горните етажи направо долу, на улицата, че бяха изгаряли във въздуха или се бяха пръскали долу пред очите на стотиците минувачи, което е най-непонятно, пред очите на напълно бездействуващите пожарникари. Защото тази сграда е била по-различна от другите и не е влизала в съществуващите правила на японската пожарна служба. Била е на такова място и така построена, че възприетата в Япония система за гасене на пожар при нея е била неприложима.
Когато пожарът лумнал и противопожарната група пристигнала, то трябвало да се даде команда, да се вземе решение за друг начин на действие. Смисълът на тази команда е познати на Милко Полендака от моето село, който пръв се появява, ако нещо в село се запали. Тъй Милко знае, че в такъв случай чисто и просто се опъват на ръце 3-4 платнища и горящите хора падат върху тях, вместо върху тротуара. Кой по света не знае, че платнището е първото нещо, което трябва да се опъне в такъв случай. Ала, тъй като то не влизало в установените правила, някой е трябвало да вземе решение за промяна на системата. Никой не поел отговорност. Потърсили началника на пожарната команда, не бил вкъщи, потърсили висшестоящия, и той не бил вкъщи, началника на полицията потърсили, бил с някаква делегация. А сградата горяла и хората умирали на паважа долу. Улицата станала гробница. Японците са известни с това, че бавно и сякаш трудно, от наша гледна точка, вземат решение. Известни са и с това, че винаги държат, вземат ли решение, то да бъде пълно единодушие. Не се ли постигне единодушието, решението се отлага до постигането на въпросното единодушие. Това, разбира се, означава много често то да бъде забавено. Нищо, казват японците, нека решението се забави малко, ама като се вземе, пък никой да не мърмори срещу него, никой да не го изпълнява с колебание. Както да речем, ние правим. Каже началството, че трябва днес да се вземе такова и такова решение, за да не сърдим началството, ние бързаме да вдигнем ръка, даже бързаме повече от него да покажем колко правилно е решението, което началството е предложило да се вземе. После, разбира се, мълчаливо, под масата, под кревата, под юргана, на четири очи и най-вече на две, мамицата му разкарваме на това решение. Японците не правят тъй. Те първо решават един много важен въпрос, който ние другите народи, доста рядко си задаваме, има ли нужда от такова решение. Докато се умува и дискутира има ли нужда или няма, се избистря самия проблем, всичките му десни и леви страни, всичките му висши и низши съображения излизат на бял свят, избистрят се и становищата, и гледните точки, и различията на участниците в дискусията. Може да се каже, че целият този процес е най-важният момент от вземането на решението, неговата, така да се каже, есенция. До този момент изобщо не се поставя въпросът какъв трябва да бъде отговорът или какво трябва да бъде решението. Това е така, за да не могат участниците в дискусията да си нагласяват мнението според силата на страните, за да не предлагат или отстояват решение, само за това, че така ще се харесат или ще получат повишение. Това, за и против това, търсене на истината, разбира се, отнема много време. Самоувереният български началник 100 пъти ще напопържа и ще каже. Абе какво толкова сме му заумували, аз власт ли съм или какво, що съм взел да питам пена от Горна Баня, че тя ли ще ме учи мене как се ръководи. Нали аз за това съм назначен, да взимам решения, а пена, да ги изпълнява. И в живота често става така, началството взема решението, а пена пък си взема решение да не му изпълнява решението. Японците оставят впечатление на доста объркани хора, докато вземат някакво решение. Каним ги ние, да речем, японците да огледат една наша фирма как работи, колко работи, с оглед да се кооперираме в някое производство. Идват те, стоят, гледат, държат си бележки, подпитват от време на време за това, за онова, чудят ни се сигурно на акъла и начина, по който работим, и хайде, Japan Air ги откарва на моето любимо летище, Нарита. Мине се известно време, нашия го брата, българският или европейският кандидат за коопериране с Япония, пита и разпитва, какво, отказахте ли себе, японски приятели, защо си мълчите, нищо ли не излезе от пазарлъка ни? Вместо ясен и категоричен отговор токуца в не някоя сутрин на летището нова група японци, хайде пак обяснявай, хайде пак давай вечери, хайде пак доказвай това-онова. Тия гледат и слушат като хора, които за пръв път чуват за какво става дума. А най-вероятно то да си е наистина така. Таман реши нашето скептично око, че тия от втората делегация са вече втасали, хайде и те опънат гръб в Japan Air и те залижат усмивка пред японската стюардеса. Блъскай си главата, какво мислят, какво крият, какво им става на тия хора. Пък вървят депеши, пак наши хора подпитват, бе какво не им хареса на тия японци, устата им за какво са, нали да кажат, тая, дето сме я захванали, ще я бъде или не.
Вместо отговор, нова делегация тръгва колелцата на куфарите се не на летище София, Париж или Копенхаген, и ти се хващаш за главата и им теглиш резолюции ката с една тлъста, подлучена шопска попражняя на културен английски, я на какъвто друг език най ти прилегне. В това време, докато ти си се вадил и закъл, японците са умували, японците са пращали делегации от хора, които не само ще вземат решението, но и ще го изпълняват. Тъй работата с умуването изглежда излиза скъпичко, изглежда да се е проточила повечко, ала в това време те са решили вече дали да вземат решение, как да го вземат. Който е бил против, си е казал протива, който е бил в колебание, си е прибрал колебанието. Страните са си изспорили спора и когато ние, европейците, най-малко очакваме, или когато след такова протакане сме се пригласили да седнем най-после на масата за разговори, японците ти цопнат точ в точ договора. Те за себе си са свършили преговорите за себе си, те са единодушни за какво ще действуват и как ще действуват. Решението е взето бавно и мъчително, за сметка на това неговото изпълнение вече става бързо, без колебания и задръжки. И докато от този момент нататък ние започваме да популяризираме решението сред своите хора, да се агитираме, събрания да правим, съвещания, където да се уверяваме в неговата полезност и потребност, японците вече изпълняват. Поради всичко това публична тайна е, че японците могат да намерят грешен отговор на един или друг въпрос, но много рядко, почти никога няма да дадат правилен отговор на грешно поставен въпрос. И още нещо, което е важно. Ние, хората от тая част, континенталната, обичаме да вземаме много решения за неща, които нямат особено значение. Богове сме да вземаме решения. Що се отнася пък до на социалистически човек даже сме убедени, че колкото повече решения вземаме, толкова повече работим. Японците не обичат да вземат много решения, техните сили отиват другаде, да изберат най-съществените, най-важните, най-значимите проблеми и по тях да вземат малко, но верни безпогрешни решения. Разбира се, бързо променящите се условия могат в някой случай, като този с пожара в хотела, да сварят побелигащи японците, но тези случаи са редки и нетипични. От един такъв случай обаче те ще извлекат максимална изгода, ще преразгледат отново всички възможни луфтове, ще отидат напред във времето, ще подложат на проверка други системи и механизми. Така че в края на краищата една изгоряла сграда ще се окаже много по-евтина от опасността да се изправят пред една изгоряла система на действие. Което много често се случва с европееца, а още по-често с нас българите. Умувах си ги тези работи, докато гледах Хага-сан как бавно скълъпваше в главата си плана на Токио и как озряваше у него идеята да отидем в неговия стар, някогашен ресторант. Какви ли за и против, плюсове и минуси прехвърляше през своята глава Хага-сан? Зная само, че той излезе от колебанието трудно, но за сметка на това резултатът беше удовлетворителен, а ако се вземе предвид и часът на денонощието, повече от добър. Паркираме до един ресторант, който още работи. Тук Хага-сан е идвал бог знае кога, вероятно когато е бил студент, защото помни, че ресторантът е денонощен. Качваме се по едни външни стълби, събуваме се, влизаме. Часът минава един. Това не е време за Токио. Токио вече отдавна спи. Затова ни посрещат с радост, както между впрочем навсякъде посрещат в тази страна. Хага-сан поръчва уиски и някакви нови мезета. На уискито всичко му върви. Пием стотачки. Ядем, защото пак сме огладнели. Собствениците вбичат такива клиенти като нас. Обслужвани не един, а трима. Заведението не е много по-различно от онова, в което бяхме с Киросава. Само че сега е минало полунощ, тук там е има още такива като нас по масите. Хората не са пияни, но очевидно не са и на работа. Все тъй чисто е навсякъде. Ние сме боси, а аз искам да отида до туалетната и косицата ми штръква, доколкото я имам. Как ще вляза бос в една кръчмарска туалетна? Колкото и да е чисто в Япония, туалетните навсякъде по света са си туалетни. Навсякъде по света, но не и в Япония. Сервитьорът ме предружава. Вървим по чиста ругоска, пред самата врата са наредени чисти налъми. И тук е помислено, и тук измислено. И никой не те гледа в ръцете ще дадеш ли 10 стотинки. Толкова уиски идва много дори за якото тяло на Хага-сан. Той е поръчал всичко, уредил е всичко, изпил е даже половината от чашата си, тая критична половина, и сега може да поспи.
Японската маса не е много удобна за сън, трябва да се сгънеш доста ячко, краката и тялото идват почти успоредно, дели ги само дъската на масата, под която си наврял краката си, но за спортист, човек като Хага-сан, и за човекия, който му се спи истински, няма нищо невъзможно. Хага-сан не се дори извинява. Навежда се и заспива. Колегата доволно казва. Накъркахме го. Уморен е. Казвам. И не е свикнал. Тия хора много работят, обобщава той и се заема с деликатесите, които, преди да заспи, в изобилие е поръчал професорът, за да докаже, че ние пък може и да преядем, стига друг да плаща. Хага-сан спа спокойно около 15 минути. Никой не му направи бележка. Да си поспи изглежда беше толкова естествено, колкото и ако не беше го направил. На 15-та минута се събуди и колкото и да беше възпитан японец, помоли да се прибираме. Призна умората и поражението си. Закарахме Хага-сан до хотела му. Улиците на Токио бяха вече съвсем празни, не профучаваха даже и коли, ако не се броят полицейските, които шареха из града с червените си светлини. Една токийска нощ беше комай на привършване. Сега ние с колегата предприехме едно по-смело начинание. Той реши, че сега е време да ме заведе до един стар квартал, с много тесни и страшни улички. Колата оставихме там, докъдето можеше да върви кола и продължихме пеша. Токио и Неапол не са градове, които да си приличат, ала старите части на всички градове по света комай са еднакви. Тясно и интимно. И страшничко. Както вървиш в уличката един метър широка, една по-ячка ръка да се протегне през прозореца и да те хване за яката, отиде да се не видя. И Господ не може да каже, и японската полиция не може, къде си, защо си и до кога си в тези натрупани един над друг, един в друг или един до друг бордей. Улиците са до толкова прилепнали една до друга и така тясно насечени, че са като решетка. Вървиш и с тая решетка. Отляво, отдясно, отпред, отзад, малки ниски барачки от дърво и от кирпич, с малки тесни врати, с фенери, които блещукат над тях, с всякаква стока, изнесена за продан. И макар да е много късно през нощта или много рано сутринта, както щете го вземете, навсякъде е вече приметено, прибрано и чисто. Тук там е някоя изпаднала японка, която още не бърза да затвори своето заведение, те вика, настоятелно, умолително и винаги деликатно. Кой знае какво я донесъл денят, спряли се е някой в нейното старо магазинче или при нейните стари вече за този занаят мощи. Вика ни от вратата, на улицата не излиза. Но е ясно, че от малкото прозорче тя следи улицата. Точно когато си до нейната врата, тя отваря, показва се и те поканва. Отминаваме една, отминаваме втора, трета, десетки отминаваме. Вече е много късно, четири наближава, а те още се надяват. Надяват се и още как, боже мой! Като ги гледам тия кой знае какво видели през живота си жени, колко умолително канят, никакво друго чувство не ме осени, освен тъга. Ние отдавна сме забравили у нас тази тъга. Ние отдавна сме забравили такъв хляб как се вади. Е, викам, стига сме обикаляли, или да влизаме някъде, или да си вървим. Така казвам, ала все още не влизаме никъде. Човешкото любопитство не си знае силата. Кварталът, който обикаляме, е голям. Уличките като тия, с хиляди, уморени и недоспали японки, колкото щеш. И никъде мъже, нито да ги пазят, нито да им търсят клиенти. Това тук не са нощни заведения в смисъла, който ни е познат. Най-често ще видиш едно малко барче, зад което могат да застанат две жени, тия, които работят. Едната от тях е собственичка, другата – наета. И двете не са женени, или и двете са разведени. Това магазинче е всичкото, което имат. На рафта, няколко бутилки уиски, цигари, водка. Саке не се продава. Сакето е ефтино. Пред бара, две столчета, не повече, за двама клиенти. Тъмно е вътре. Една малка стълба отвежда горе, на втория етаж. А първият и вторият етаж на тая собственост, събани заедно, не са повече от 4 метра височина. И 9 до 10 метра квадратура на основата. Това е картината. Горе спят двете девици, когато имат време да си легнат. Ако влезе мераклия клиент, който да плати повечко, и той се качва тук. Така че този мини втори етаж е изпълня и работно място. Ако не искаш да се качваш горе, оставаш долу, пиеш уиски, разредено до 80% с вода, плащаш го на цени, които осигуряват някакво съществуване на двете жени и се оставяш да правят с тебе каквото те искат.
Да ги посъблечеш за секунда можеш, да ги попипаш можеш, но повече тук не, има японци, на които и това им стига. Ако искаш повече, горе в стаичката 3 на 3, ако не искаш, плати 200-300 грама вода и си тръгвай. Никой няма да ти се разсърди, Япония не е Европа, тук няма грубости, няма насилие в нашите европейски форми. Нещата и тук, в този резерват на разврата, са уредени с мълчаливия японски договор за взаимно уважение и зачитане. Жените, при които все пак спираме, са най-доброто, на което можем да попаднем, след като близо час сме обикаляли из тесните, 50 сантиметрови улички на квартала. Не са повече от 50 годишни, макар да изглеждат на 60. Сервират ни уиски и се поставят на разположение. Аз оценявам уискито. Искам второ, тия ме гледат очудени, за уиски ли съм дошъл тука? За уиски, ами за какво? Онова е познато, пък и с тези уморени и рухнали женици. Излизаме, те заключват след нас. Ние сме значи последните за деня. Сега, уморени, парцал станали, ще си легнат горе на малкото дюшече, ще спят като пребити до сутринта 2-3 часа и ще станат рано, за да не ги изпреварят съседите, ще отворят, за да дойде първият клиент, пометено и чисто да завари. Може би ще извадят и стока за продаване, запалки, цигари, стъклария, плодове. 2 дни по-късно минах през друг подобен квартал. Този път рано вечер. Нагълтаха ме тесните улички и аз оставих да ме водят. Горната част е за домашните. Какво има там, не зная, не видях. Мога само да си представям какъв живот кипи в тези квадратни, малки, съсипани стари барачки, събрали в разкривените си челюсти милиони хора. Това е старо Токио. Старо и весело, колкото и много да му е тъгата, ако рече от социална точка да го гледа човек. Тук няма въздух, няма слънце, няма сигурност. Всичко започва и свършва на тази малка уличка. Цели светове минават от тук, цели поколения се извъртат, които едва ли знаят и едва ли имат време да разберат колко и какъв е станал в това време светът, колко и каква е вече самата тяхна Япония. Това е едно Токио, оставено на доизживяване. Само че това Токио се доизживява весело. Особено вечер, между 8 и 10, времето, в което аз се разхождам из малките улички. Това старо Токио сега крие раните си и не ги ближе, то още не е рухнало от умора и безсъние, то се е пригласило за гости и гримът по лицето му още не се е размазал. Малка компанийка, само мъже, най-вероятно чиновници, са се събрали на саке. Вече са пинали и пеят, та се късат. После избухва смях. Един от тях ме вика. Аз се колебая, не познавам нрава им, не ги зная що за хора са, а кварталът, както и да го гледам, е подозрителен. Младежът ме заговорва на английски и е много пиян. Симпатичен млад японец, работи в фирма и получава добра заплата. Празнуват рожден ден. И им е весело, като че ли конкурентната фирма е фалирала. Избягали са от големия и модерен град, където е скъпо и луксозно, и са дошли при своята стара Япония. На саке, на внимание, което собственикът ще им окаже, на свобода, където могат да се посмеят, да попеят, да позабравят ограниченията и условностите на високо цивилизования свят, от който идват. Тази Япония тук е като стара баба, добра, мъдра и търпелива. Готова всичко да разбере и всичко да прости. Не вярвам дълго да я бъде тая веселяшка Вавилония. Градът вече се пука по шевовете, какви билдинги могат да се изпречат на мястото на тази старост? Какви хайуеи могат да разринат този изгнил шперплът, дал приют на милиони хора? Какви реклами на фирми ще блеснат, от самолет да ги види човек? Ще мине везде същият булдозер, ще побуде челюст, ще подхване тия малки столчета, по които са отъркали гащите си стотици поколения японци, всичко ще стане равно и на прах, така, както ние вече направихме в Европа с старите си квартали. Дали ще стане по-хубаво Токио, като се лъсне в мрамор, в пластмаса и в матирано стъкло, дали ще му бъде по-весело да живее? Не зная, винаги съм бих скептик, когато човечеството си науми, че е по-умно от тия, които са живели преди него. Звезда, звезда, звезда. Мисля, че днескашното време много бързо къса календар и още веднъж, ако дойда, моите домакини от малкото барче вече няма да ги има. Къде ли ще идат тия самотни, уморени цял живот недоспали си жени? Какво ще прави Япония с тях? За проституция кой дава пенсия? От какво и къде ще живеят те? Ще стигне ли спестеното от моето разредено уиски и до кога? Или и те ще направят, каквото много други преди тях са могли единствено да направят? Някоя вана с топла вода, едно по-остро ножче,
последно производство на фината японска стомана и още един ред в някой десетостепенен вестник, който ще извести за още две самоубили се японки. Море, има си проблеми и Япония. Своя сексуален проблем обаче, доколкото го има Япония, го е решила по един наистина японски и наистина рационален начин. И не толкова Япония, колкото японският капитализъм. Докато обикалям тия големи и стари японски квартали, пълни с всичко, и с труд неистов, и блясък, и с отчаяние и с секс по-японски, мисля и премислям онова, което вече видях, и онова, което те първа ще видя. В Европа ние, мъжете, голяма сметка плащаме на мерака си до чуждо да се тръкнем. И после да си разказваме на чашка какво било и как. Едно време само ние, мъжете, правехме така. Идем на работа, ох, блаженство, в работно време да си разкажем подвизите. Колко време сме изгубили в такива прикски, колко държавна пара сме пропилели. Сега така правят и жените. Било на работното си място, било в някоя сладкарница през работно време, и те душа дават да извадят цигарките, да извадят запалките и тежко изтъбият да ги сложат на масата, да си поръчат коняче, да запалят цигарата, да издишат дима и тихо-тихо да нагазят в клюките. В този смисъл не зная къде повече е Ориент, дали в Япония, която е толкова на изток, дали в Европа, която е толкова на запад. В Япония въпросът да кръшнеш от къщи, става дума за мъжете, за жените да не говорим въобще, японското общество в това отношение е безкомпромисно, изобщо не е въпрос. Държавата е намерила десетки решения, които да го превърнат в нещо обикновено, достъпно, което не губи време и поради това изобщо не заслужава внимание. Жена можеш да си доставиш навсякъде по най-лесния начин, с най-малко усилия и съвсем не с много пари. Важното е утре, като отидеш на работа, този въпрос да не те занимава, да не губиш от работа, като бягаш и ходиш по квартири, а доволен да си гледаш задължението и да работиш до скъсване. Е, и да спечелваш повечко, разбира се, защото като имаш повечко пари, ще имаш и повечко радости при вечер, преди да си отидеш у дома. В Япония има много публични заведения, публични, в доста истинския смисъл на думата. Те разкриват, според мене, особени страни на японската душевност, непознати у нас и нехарактерни за други народи. Много от тия заведения съвсем не са елитни в европейския смисъл на думата, не са скъпи, не са и за отбрани хора. Те, бих казал, са си чист народен тип сексуални заведения. В тях видях хора с хляб, с колбаси, с мрежички, тръгнали си за вкъщи и се отбили, както ние се отбиваме в кръчма да изпием една ракия. Десетина момичета, по най-съкратената процедура, пред очите на всички, на открито, на лампа, на максимална бих казал светлина, им бяха на разположение. Бяха обикновени японци, но имаше хора и от провинцията, личеше по облеклото, по погледа, по който всяка провинция се издава много лесно на такова място. Хората слагаха хляба на стола, на който допреди малко бяха седнали, и без никакъв свян, съвършено свободно и естествено се събличаха. Правеха любов пред всички. Едни разбира се, я правеха, други не можеха. И от това също не изпитваха свян, влизаха и се качваха на подиумчето, събуваха ги и обуваха панталоните пред стотина очи, без смут и без никаква подигравка от страна на публиката. Представям си какво ще стане един нашенец да си събуе гащите и пред очите на стотина души се орезили. Едно, че той ще си умре от срамове, ще потъне в земята, до инфаркт може да стигне, друго, че и след 30 години ще подиграват децата му за резила на баща им. Ами сайрджиите, що свиркане, що дюдюкане и подигравка ще падне. Що народно творчество ще ти чуе ухото. А тука, нищо, стане от стола, свърши каквото може, седне си пак. Позяпа, позяпа, вземе си чантичката с продуктите и се прибере при семейството и покорната съпруга. Утре, ако иска, пак. Ако не тука, другаде. Важното е да е сит, спокоен и работоспособен. Работоспособен ли си изговорчив в Япония, всичко друго ти се прощава. Не мога и досега, разбира се, да си обясня тази лекота, с която японските мъже се събличат и обличат без никакъв свян, без неудобство пред съвършенно чужди и непознати хора. Цивилизация ли беше това, индустрия ли, работа на пропагандата ли, дълбока японска традиция ли, или всичко събрано в едно? Любовната нощ на Япония съвсем не започва и съвсем не свършва в тези доста популярни и лесно достъпни заведения. Те наистина са за простолюдието. Тузарите на други места ходят. И те не си събличат гащите пред махалата.
Вечер, ако пътувате из Токио, ще видите в синьо-виолетово, в особено червено-златно или в мъгливо кафе афореол надписите на хотели. Най-често те носят имената на цветя. Нежни, хубави имена на цветя. Нали Япония е страната на цветята? В тези хотели не се отива като в хотел, те са обвити в зеленина, входовете им са дискретни, изходите също, а всичко, което става вътре, съвсем. Тук не се идва, за да пренощуваш. Тук се идва с жена. Ти ще си я доведеш, може да е женена жена, решила да кръшне, тук няма от какво да се бои, с момиче, с приятелка, с разведена жена може да дойдеш. Няма да търсиш квартири, няма да бягаш от работа, за да използват празното жилище на приятеля си, няма да се страхуваш, да не се върне съпругът или хазяйнат, няма и от донос да се страхуваш. И няма такива вицове, каквито у нас са болади сали, за командировани мъже, които я влак изтървали, я нещо забравили, и като се върнали вкъщи, какво заварили. Тук има и кой да се погрижи за колата ти, за вечерята ти, за настроението, за душата ти, за всичко, което ти трябва. Плаща се на час, на два, на три, колкото желаеш. И пълна, невероятна дискретност. Тези хотели са много. Вечер, като изгреят загадъчните им светлини, ако се вгледаш в тях, ако нарочно с око ги потърсиш, ще видиш колко много са. И тогава ще разбереш какъв мощен клон от индустриалното производство на ласки и нежност в общия бюджет на Япония представлява сексът. Има и други заведения. Те са вече съвсем за баровцн, за хора, които като бръкнат в джоба си, дебело тестея ни трябва да опипват. Това са заведенията с гейшите. Тия гейши, за които ние имаме такава изкривена представа. При гейша, или в заведение с гейши, ни покани на вечеря Хагасан. Предната нощ се уговорихме пак да се видим. Срещата наредихме пред жилището на кореспондента. Хагасан беше точен като японски часовник. До секунда. Даже си погледнах часовника. Казано беше в 8. Точно в 8 той се появи. Застана прав, после се заразхожда, докато ние, вече облечени, се спускахме с асансьора. В Япония е прието, извинимо е закъснението. Често по улиците стават големи задръствания и да искаш, няма как да хвъркнеш и да прескочиш задръстеното място. Хората, които искат да са точни, пътуват с метро. Метрото не се задръства, метрото не закъснява. За да бъде точен, без кола беше дошъл и Хагасан. Едрото му тяло изпълни тесния двор на кооперацията за чуждестранни дипломати. Добър вечер, Хагасан. Как сте, как мина денят? Хагасан е елегантен, усмихнат чак до смазаните си от джудото уши. Той ни предлага да отидем с метро до там, докъдето си е наумил да ни води. Нали не си се возил с метро, пита той. Вървим пеша до най-близката станция на метрото. Очаква се тайфун, духа е намусено. Това ще бъде, както пишат вестниците, тайфун номер 22. Силен, не знам къде си зароден, наближаващ Япония с не знам каква си скорост. Японците не му се боят, само предупреждават, че има такъв и такъв номер, та Япония да знае каква обувка ще трябва да си обуе в следващите 2-3 дена. Е, не е и първият тайфун на Япония този, няма да бъде и последният. Ако има някой, който с любопитство и страх изчаква тайфуна, това са маси такива като мене, европейци или американци, които ги има в изобилие тук. Тайфунът идва с сиво олавно небе, с лек подсещащ ветрец и с ситни пръски, като разпердушинен дъжд, който по-късно тази вечер ще се превърне в силен порой, а той, както се очаква, в следващата нощ ще прерасне в ураган. Спасяваме се от първите предвестници и тайфуна, вятъра и пръските дъжд, в най-близката станция на метрото. Хагасан е учил в Токио и то се знае като всеки студент по света, знае на пръсти всяка спирка. Не се е возил цял живот на колая, какво като сега е професор, какво като има скъпа кола, какво като е богат, какво като е прочут в цял свят. В този смисъл Хагасан си е останал един съвсем нормален и редови японец. Опазил се, озаптил се, застоял се на здравата японска земя. Не зная дали с всички издигнали се японци е така. Макар че го допускам. Тази е една друга възможна тайна за силата на Япония. Да не се забравят хората, да помнят доброто и лошото на живота, колкото и нагоре да са отишли. Изглежда в Япония такива качества се възпитават, отглеждат се специално. Там не може, както е у нас, като се качиш веднъж на горния етаж, все там да си стоиш, без риск да се върнеш пак обратно на долния.
Това връщане назад и надолу в Япония става лесно, много по-лесно, отколкото в други страни. И то именно озаптява, то държи на штрек очите, да не се затварят, да не залоясват от самодоволство. Ако има нещо, което Япония истински не познава, истински се бои и истински го гони от всякъде, където то би могло да се появи, то е самодоволството. Колко порази е извършило това самодоволство по нашите европейски земи, колко в нашата мила България. Що война сме водили в Европа срещу някои стари болести на човечеството като подлостта, кариеризма, завистта, бедността, глупостта, грубиянството, алкохолизма. И все с първото чувство, че те пречат на човечеството да върви напред. Тия болести обаче, колкото и да са лоши, колко и да са от най-лошите, и от тях има по-лоши. По-лошо от тях е самодоволството. Всеки от горе споменатите пороци предизвиква често обратни чувства и поведение, които тикат напред, които развиват мислене, съобразяване, решения. Самодоволството е най-страшното човешко качество, то нищо че развива, то нищо не провокира. То убива, то спира, то държи на едно място, то удушава движението. А ние колко обичаме да се отпускаме на това, което сме постигнали, като на дюшек в морето по време на ваканция. Пълно, убийствено безметежие, пълен застой на духа и тялото. В колко доклади по наши събрания, в колко слова, в колко книги или статии първото задължително нещо е да изразим задоволство от постигнатото. Не дай Боже да го отминеш, не дай Боже да не му отделиш дължимото. И толкова взехме да му даваме дължимото на това самодоволство, толкова да се любуваме на това, което сме направили, че той стиква понякога доста нахално онова, за което сме се събрали да осмисляме. Та го гледам сега този сериозен човек Хагасан. Хагасан не е никакво изключение. Той е умен и добър японец, който най-добросъвестно ми намира място в метрото, където да седна. Ами, ще сядам. Стоя прав и оглеждам Япония в метро. Яс, нея, и тя, мене. Метрото е чисто и бързо. Каруците пристигат точно на време, водени от своя електронен началник. Така се и командуват, пак от него. Няма минута, няма две, няма и секунда избързване и изоставане. Спира и тръгва без опашки, без бутаници, без рискове. Казвам на Хагасан, че такова хубаво метро е само московското, даже казвам. Хагасан, ти няма да се докачиш на национализъм, тяхното метро е по-красиво. Вашето, японското, разбира се, нареждам веднага на второ място. Похвалил съм все пак Япония, Хагасан благодари, и що се касае до московското, той не е ходил в Москва и ми повтаря, че там много му се ходи. Сменяваме станцията. Качваме се в друга каруца, която съвършено прилича на първата. И тъй като японците са, общо взето еднакво облечени, и тъй като за нас, европейците, те си приличат като всички азиатци, както и ние си приличаме в техните очи, имам чувството, че въобще не сме сменяли метрото. Пак е толкова празно или толкова пълно, пак същите хора с книга, вестник или с поглед, който уж гледа навън, пък ние тримата стърчим прави, по-високи от всичките тия наши спътници. Хагасан е направо изполин. Вероятно той е един от най-едрите мъже на Япония. Около него минават бързи и остри като бръсначи погледи, навярно мнозина го и познават. Гледали са го години наред по телевизията. Но не се издават. Това да не са ти европейци или латиноамериканци, да видят Кройф или Пеле в трамвая или в метрото и да хукнат след него за автограф, или да го задушат в прегръдките си. Не зная, не разбрах как в подобни случаи изразяват японците възхищението си от голямото име на нещо, което не е колектив, а отделна личност. Мисля, че и тук едва ли правят изключение, успехът на личността е преди всичко успех на колектива. Често нас, хората от страните зад железцата завеса, ни обвиняват отляво и отдясно, че сме манипулирани от своята пропаганда и с пълно право разбира се. Ако в точния смисъл трябва да употребяваме това понятие обаче, човек трябва да отиде в Япония, за да види манипулиран човек, обработен, ошлайфан и пригласен така, че да бъде само една част от колективен механизъм и нищо повече. При това такава част, която да може всеки миг да бъде подменена с друга равностойна на нея. По този начин японците обаче много са постигнали. Амбициите на отделния японец да стане нещо по-различно от другите са станали благородни в добрия смисъл на думата, поради което са се освободили от злобата и омразата към другите, от кариеризма, ходатайствата и връзките и най-вече, от добре познатото у нас зло, завистта.
докато се возим в безшумното метро, което сякаш не е на колелета, а се плъзга като на ски, докато прескачаме от станция в станция, за да отидем точно там, където си е намислил да ни заведе Хагасан, нека кажа още нещо за начина, по който тая личност се манипулира и обработва така, че без да си забрави името, да знае, че това име само по себе си без колектива, без фирмата, която се грижи за него, е нищо или почти нищо. И законодателството е помогнало за да се доизпипа това скрепване на личността в колектива. Присъда, например, в Япония не се издава само при събрани неопровержими доказателства. Присъда се издава само при задължително самопризнание. Ама не си бил виновен, ама не си присъствувал, където е станало престъплението, след като си признаеш, че си виновен, независимо какви са фактите, присъдата е готова. Японците ли не знаят как да накарат един човек да извърши нещо, което е против волята му, те ли не могат да те накарат да си признаеш, че си написал под игото или Илиадата? Самочувствието се колективизира още в детската градина и в училище, където са измислени толкова много начини за изтощителен труд, че от тебе нищо силно и индивидуално не остава. И да има, и да няма нужда, японецът трябва да се труди. Японската азбука, например, има 40 000 иероглифи. И най-учените мъже ка Япония боравят с 5-6 000, просто толкова могат да научат. Ала всички учат, всеки свободен миг, всеки свободен час. Това е едва от причините в Япония толкова много хора да носят очила. След училището идва предприятието. И тъй, до края на живота около японеца все има нещо, което да му припомня за наведената главичка, което да дърпа си джинката, с която е вързан за правилата, с които трябва на всяка крачка да се съобразява. И може би само така и никак иначе може да се обясни защо този толкова спокоен, толкова нежен и деликатен японец, този толкова влюбен в изящното, в миниатюрното, в красивото японец, когато побесне и излезе от кожата си, е способен на зверства, които карат човек да потръпва. Японската преса изнесе случай за човек, избил в състояние на дива ярост цялото свое семейство и това на съседите си. Такива случаи на масови убийства в Япония не са изключения, напротив, те са част от всекидневието на тази сложна и трудно разбираема за нас, европейците страна. Изглежда в такива случаи скромният манипулиран японец се разкапсулира и онова, което стояло смачкано, потиснато умълчано цели поколения вземе, да изригне като фудзжияма и каквото, и който в този момент е наоколо, да му мисли. Ужас ме обзема при мисълта, че при тази икономическа мощ, при тази луда техника на японеца може да му мине през ума да хване пушката. Хагасан пръв слиза от метрото и даже ни подава ръка, макар че няма никакъв риск някъде да си чукнеш краката или главата, и ни извежда в новата Манхата, новата част на Токио. Вън ситния дъждец се наглася да премине в по-едър, а вятърът да стане по-силен. Редовият японец или е разтворил чадър или е седнал в кола. Такива като нас, хептен изненадани от времето, са много малко. Седим минута-две под навеса на едно кино, както едно време като студенти сме притичвали от една кооперация до друга, додето по-омокрени стигнем до квартирата си. Хагасан ни поглежда. «Ще бягаме ли?» Казва. «Ще бягаме, отвръщаме». Хагасан, професорът, докторът, човекът, на когото Япония и светът толкова много са се възхищавали, пръв затичва. След него като закачени с канап, леки и подхвърчащи, тичаме и ние. Дъждът ще ни ушмули ушите, а като бие по ламарините на колите и покривите, цялото Токио запява своята дъждовна, пред тайфунна песен. Японците сигурно ни вземат за смахнати, европейци, тръгнали на майната си, полудели от екстравагантност. Ала Хагасан също тича с нас, даже той е пръв, ние отзад оформяме нещо като разперените краища на триъгълник. Така летят птиците, само че ние не сме птици, ами хора с доста лоясали български коремчета, които скоро се запъхтяват. От време на време Хагасан ни поглежда следваме ли го, а ние, освен, че пъшкаме, се и възхищаваме на лекотата, с която тази тренирана 120 кг маса се мушка между спрелите таксита и прескача тротуарите и вадите с вода, които вече са потекли. Най-после спираме пред дълга и широка козирка, осветена с мека, луминисцентна светлина, която не се вижда откъде извира. Тук на сухо, сякаш само нас чакаха, стояха едри, високи мъже с шапки с големи периферии, облечени като гаучовци с дълги черни пелерини. Спрели сме пред супер хотел. Никой не ни отглежда подозрително и с усмивка, тия пък на мокрени кокошки къде са тръгнали.
Напротив, нашият по-разрошен и смачакай, по-мокрен външен вид говори за аристократична палавост и приумица на слободни, презрели условностите на света богати мъже. Един от гаучовците ни отваря сервилно широката врата на хотела, извиква някакво момиче, облечено в дълго синьо кимоно, което на вътрешната светлина изглежда от убит, патиниран цвят. Това е вече гейша. Ето я тая прочута, всеизвестна гейша, по която ние, европейците, въздишаме и която олицетворяваме с най-ефирното, най-миловидното женско създание. А мнозина, едва ли не и с най-развратното. Момичето нежно и топло ни се усмихна и ни поведе след себе си към тоалентата стая, подът на която е така чист и така блести, че можеш да се обръснеш, без да ти трябва друго огледало. След това донесе сухи и много чисти кърпи, ухаещи на здраве, на женска ръка, на най-ароматичен сапун, четки за дрехи ни донесе, топли пантофи, появяваше се и изчезваше, като сянка, докато ние възвръщахме постепенно първоначалния вид, в който бяхме тръгнали. Излезнахме от тая царица на туалетните стаи в света. Сега ни пое друго момиче, с същия цвят кимоно, с същия поклон и усмивка. То ни въведе в едно малко салонче, което няма нищо общо с нашите европейски представи за място, където човек може да си поразпаше пояса и да го удари на живот. Това бе японската част на хотела и толкова по-добре, ние щяхме да прекараме една вечер в много скъп и луксозен японски ресторант, с гейши, в малка стайчка и насаме. Къде е Алберто Сорн, къде го нашия Байганю, да попримижат от кеф, да ударят сами на себе си по едно око за онова, което ги очаква, да се оближат, да попригладят мустак, ако още имат такъв. Стайчката беше ниска и празна. На пода в средата имаше масичка, нещо като нашенска паралия, но не кръгла, а продълговата. От лявата страна на всеки имаше малко столче в формата на бобено зърно, с лека вдлъбнатина в средата, като се облегнеш върху него на лакът, да се чувствуваш като герой от източна приказка. Трите гейши внимателно загънаха краката ни с покривката на масата. Те се движеха толкова безшумно около нас, че дори не забелязахме кога поставиха от едната страна на масичката котлон, прибори, нещо като малка подвижна кухня, на която има всичко, каквото трябва и нищо, което да е излишно. И това е комай всичко, което го има в стаята. Зад гърба ми има невисоко подиум, че педя от нивото, на което сме седнали, нещо като втори под, който придава особено ют на нашата стаичка. В ъгъла е поставена една стара индийска дърворезба и ниска лампа, която допълва този изящен и крайно опростен ют. На едната от стените виждаме японски рибари на лов в океана, графика от сламки или някакви подобия на сламки. Ала ако трябва да бъда искрен, не тая опростена архитектура пълнеше стаята с нещо неповторимо. И в празна стая да си, има ли жена, която да е жена, празното нито дразни, нито се усеща. Още веднъж, и дано не е за последен път, усетих великата сила на жената, нейната магия, нейното покоряващо присъствие, което чудеси и може да направи, ако е решила да ги прави за добро. А тия момичета са тук, за да правят добро. За да ни е хубаво на нас, двамата българи и на богатия японец Хагасан. Момичетата наливат саке, всяка се грижи за всеки от нас. Но не се натрапват. Докато пак разговаряме за болните на Хагасан, докато обсъждаме въпроса от към световната му страна, момичетата сякаш ги няма. Дори не забелязвам кога доливат чашата ми, кога я изпивам и кога тя пак се напълва, тихи, почорапи, за да стане стъпката им съвсем ефирна, те се появяват и изчезват, и плът, и материя, и дух, и видение. И нищо, и всичко. Не зная колко вкусни водорасли сме изяли и колко саке сме изпили. Сакето се оказа нещо, което не ми се отразяваше от алкохолна гледна точка почти никак. Кулинарията около нас се засилва, момичетата взеха да се заседяват по-дълго. С Хагасан изприказвахме полека-лека онова, което беше потребно да си кажем. Той и таз вечер е любезен, както винаги, готов всеки миг да се изненада и възхити от онова, което съм казал, на мене ми е хубаво, че все такива мъдрости говоря, които хвърлят японския учен във възторг и онова негово, и е... което цяла година от подир звучи в ушите ми, ме пълни с самодоволство. При това, вече оглеждам с едно по друго око и тия момичета, които влизат и излизат, пълнейки масичката зад нас и масата пред нас с нови все японски кулинарни, които нито мога описа, нито пък мисля, че трябва. С клечките се справям вече доста добре, дори когато сакето се е вече обадило някъде в дълбочината на мозъка.
шишенцата, малки, 300 грамови, порцеланови или глинени, топли, ала не врели, че да духаш в тях и да те едно след друго, аз се чувствувам обкръжен с възхищение от страна на Хагасан, с женско покорство от страна на гейшите и за пръв път разбирам какво значи наистина да си паша. Момичетата готвят пред нас с изумителна сръчност. И все още не се месят в разговора ни. Не можеш дори да разбереш кога и как става това приготовляване на ястията, нито шум, нито миризма достига до нас. Вратата, чрез която сме отделени от коридора, е плъзгаща се, такива са много от типично японските жилища, с подвижни вътрешни стени от лек материал, можеш да ги местиш, както си искаш. През тях се провират гъвкави като нашите национални гимнастички трите момичета, всяко навеждане към тебе, всяко допълване на чинията те кара да потръпнеш. А усмивките им, това са усмивки като мерени с шублер, шлайфани, с кадифе тръкнати. Не мога да ви кажа каква е точно усмивката на японската жена, хем ти внушава пълно покорство и преданост, хем усещаш, че не е баш така, хем ти подсказва, че от тебе по-скъп игрок на земята няма, хем разбираш, че някъде между безкрайната преданост към теб и самия теб има една тънка копринена панделка, която варди момичето от нарушаване на мярката и опазва едно много силно и нежно достоинство. Такава усмивка е готова всеки момент да те подзулне и всеки момент да те отрезви. И в същото време хакажи, че това е усмивка на някоя обиграна мацка, каквито сме ги виждали, колкото щете в Европа. Ще кажеш, но няма да е вярно. Тая усмивка е невинност, чистота, като че душата на момичето е къпана в най-бистри води и увивана с най-бели чершафи. Всеки момент си готов да попиташ, възможна ли е тая усмивка или някой ти е разказвал за нея някога, някъде далеч в младините ти, докато си се протягал след обед под сенките на буките, докато си изтрезнявал от бистрия подвак на нашенската есен. Малка уста, като я гледаш, си мислиш, че залък през нея не може да се провре, ала не тънка и зла, а мека, успокоена, като рисувана. Оттам нагоре следва късо и правилно носле, високо и хубаво чело, тънки, почернени дъгички над дълбоки, силни, красиви очи. В очите е целият свят на японката. И кимоното, и възглавничката на гърба и усмивката, те са заради очите, на тях служат, тях допълват, на тях се подчиняват. Крачетата са малки, като в менгемета стискани. Малкият женски крак засилва чувството за уют и женственост, както обратното, голямото стъпало оставя впечатление за грубост и студенина. Гейшите вървяха, като че не стъпваха, имаш чувството, че ако ги духнеш, ще се отдалечат, че дори вратата да е затворена, те пак ще се проврат през нея. Вечерята се разгорещява. Хагасан е поръчал, каквото е поръчал, както се казва в нашата народна песен, доста сме яли и пили. Момичетата сякаш чакат сигнал от нас, продължим ли да си приказваме, те тихо ще се скрият зад подвижната врата. Ако ни потрябват, ха сме вдигнали поглед, ха са се появили. Не зная как се държат с тях японците. Що се отнася до Хагасан, той се разбираше е тях като да им беше оберкелнер. Малко приказваше с гейшите Хагасан, с очи им казваше, каквото трябваше да им каже. Хагасан попита желаем ли момичетата да поседнат при нас. О, и е! Бързам да изпреваря аз. Зная ли какви съображения могат да му минат през ума на кореспондента и ще вземе да посече хубавата идея на Хагасан. Приятел един ми разправяше как текли очите му по някаква красива френска проститутка, докато стъргал тротуарите една зима и Париж. Било вечер, премръзнала, тя почукала на стаята му и поискала нищо и никаква, почти символична цена. Нашият човек се изплашил да не е шпионка и отказал. Откъде да знае дали не го следи за нещо френското разузнаване? Нас социалистическите хора непрекъснато ни следят някакви чужди разуспавания. Друг един познат имам, видях го в Мюнхен, непрекъснато минаваше от един тротуар на друг, въртеше се като обран поп и не се оглеждаше. Защо, попитах го, не вървиш по пътя като хората? Знаеш ли ги тия какво ти мислят? Беше човек, който силно ненавиждаше капитализма и във всичко, свързано с него се съмняваше. Познавам и други нашенци, в Париж, напигал като идат, що пара оръжкат на тъмнично да се намерят, мискин лик да видят, в едно заведение, във второ, в трето. От заседания, за които са командировани, бягат, от сън се лишават, само и само да наврат, митнат насам, където е големия разврат. Ама това да си платят на едно момиче и да им мине меракът, не. Все ги е страх някой да не ги заснеме,
че после върви обяснява и на жена си, на началника и най-вече на съответните органи какво си правил и как. Малко ли такива книжки има написани, за снимане, за дискредитиране? Хагасан кимна с глава, момичетата се приближиха тихо и също тъй тихо седнаха до нас. Само че не до нас, а малко зад нас, хем да сме наравно, на една трапеза, хем да не сме. Много ги умеят всички тия работи с дистанциите в Япония. Вече описвах поклоните. Тия поклони са част от науката за съсловията и ранговете и за отношенията между тях. По един начин се покланя подчинената на началника си, по друг начин началникът на подчинената, по трети началник на началник. Както навсякъде по света, разбира се. Колкото едни хора да признават, че уважават поклоните, а други да твърдят, че са равни всички. Равни са само преди да се родят. Слава Богу, в Япония такова нещо никой не твърди. Кланят се като изтървани махала, които най-напред затихват в гръбнака на по-високо поставения, още по-напред, на още по-високо поставения и най-напред, на най-високо поставения. И докато той пръв започва да си почива от поклоните, ония продължават. Може даже той вече да е забравил за тях, а социално най-малкият човек още да не ги е преполовил. Ами как говорят помежду си хората от различните съсловия и рангове? За пищното многословие и японското общуване, за сложните съчетания от изрази, за индиректния, иносказателен изказ, за неговата условност много е писано. Един е езикът, с който президентът на фирмата говори с заместниците си, друг, с който говори на началниците на отдели, трети, с техните заместници, четвърти, с подолните, пети, с още подолните. Казват, че най-елементарната, най-опростената система на общуване има 10 такива езикови нива. Всяко със своите условности, форми и степени на учтивост. Това поставяне не само с поклони, но и с езика всеки на неговото място, определено му строго от социалното положение, което заема, иде от далечното минало на страната. Не зная колко време ще издържи Япония на своето старо възпитание, защото не е трудно да разбереш, че сега тя е една силна смесица от традиции и подражателство на други светове. Има традиции, които са готови, като офицерите от Втората световна война, да посегнат върху човешки живот, само някому да мине през ума да им го нареди. Други от традициите вече доста безцеремонно са си вдигнали количките и са оставили туристите, бизнесът, сметката, интересът на японския капитализъм да прави с тях, каквото намери за добре. И помежду им се води война. Днес традицията надделее, утре надделее антитрадицията. И от това боричка не се зачеват плодовете на японо-американската, на японо-европейската дружба, появяват се хвърлени бутилки от Кока-Кола на улицата, люпени семки в салоните за кино и театрите. Кой ще надделее? Според мене, въпросът вече е решен ясен. Старата Япония ще отстъпи, колкото и корава да е жилата й, колкото големи да са амбициите й, колкото да е с дълбок корен традицията й. Но ще отстъпи, не както ние отстъпихме, отричайки се от всичко свое, а пак по-японски. Звезда, звезда, звезда. Условността и езика, който говорят японците не само помежду си, но и с другите народи, е доста бела лия работа и отваря често грижи на чужденците. Дошла, например, преди година наша делегация, висока, отговорна, показали японците едно, второ, трето. Нашите хора харесвали едно, второ, трето. В Япония не е трудно да харесаш това, което ти предлагат. Опряла работата до пазарлък, кое, колко, кога. Поискали, разбира се, нашите търговци не долар да броят, а срещу вноса с износ да върнат. Помислили японците, отложили разговора, още да помислят, в Япония, както вече казахме, решенията трудно се вземат. По настояване на нашата страна работни групи пак се срещнали. Японците пак не казали нито да, нито не. Те казали, че може би ще приемат условията. Зарадвали се нашите търговци, поканили японците, банкет натрупали, както ние умеем банкет да завъртим, подаръци връчили, както ние умеем подарък да връчим, дошло се даже до хей, поле широко. Водачът на нашата делегация обичал, като си пийне повечко, да пее. Дотрябвало пяно. Докато уискито още се потяло в чашите и фъстъците не били преполовени, взетото под наем пяно пристигнало. Кой ще ти държи сметка за някаква дребна сумица, когато такава едра сделка се ударила, когато такъв келепир ще тръгне подира им? Пили японците, понапили се, пели и те хей, поле широко, ръченица тропнали, наданчова ударили черната си лъскава обувка.
и в целувки се хвърлили, за които, ако беше жив Захари Стоянов и ако е бил там, щеше сигурно да напише, че такива целувки са плющели по вратовете на нашите момчета, като че ли карти цакаш по тях, или както че веднъж сам той го е писал, като че ли котки лочат мляко. Отпътували си нашите хора доволни и щастливи, накупили подаръци на началство и булки, всеки началник ще ти парафира при разхода за такава луда сделка, че и до доклад за пленум на ЦК можеш да стигнеш. Ала да тръгнат офертите, не тръгват. Пак пишат нашите, пак прибягват момчетата от Търговското до тук, до там, от японска страна гледат, като че нищо не помнят за такива разговори и обещания. Въпросът на Едриал, търколил се чак до едни много високи преговори. Поискало се разяснение на въпроса защо не се изпълнява уговореното. Японската страна попитала какво е уговорено. Българската страна потвърдила даденото съгласие. Японската от своя страна си записала нещо, телефони звънели, докъдето трябва, усмивка цъфнала на другия ден на масата за преговори, чиста, къпана, нежна японска усмивка, която казала, вярно, имало е такива преговори, имало е такива разговори, само че те не са завършили с обещания от японска страна, ами напротив. Как напротив? Ръпнала нашата страна. Вие сте казали, може би ще се уреди и не сте си променили нито условията, нито обещанията. Тъкмо де, рекли японците, ако тази дума я имат в речника си, но във всеки случай смисълът на тяхното недоумение бил такъв. Е, като е тъкмо, в подобен смисъл запитала българската страна, какво се тинтирим-минтирим? Ами това може би ние в Япония го разбираме като любезен, но категоричен отказ. А ние в България, рекал съответният човек, го разбираме като готова работа. Ето ти на ударение, разминаване. Не е само нашата българска страна, дето тъй се е разминала с Япония. В тази страна, за да си сигурен, в точния и ясен отговор, трябва много пъти да попиташ и да повториш ясно това, което ти трябва. Иначе не знаеш по кой параграф ще те мине японската любезност и къде ще се плъзнеш. Спомних си онази нощ, когато кореспондентът и Хагасан в 3 часа сутринта се уговаряха кога и къде отново ще се срещнем. Утре в 8, у дома, викаше колегата. О, и е! Отвръщаше професорът. У дома, казваше първият. О, и е! Повтаряше японецът. Ние тримата, аз, ти, Семов-сан. О, и е! Утре в 8 у дома. Ние тримата, аз, Хагасан и Семов-сан. Окей? Окей. Пак повтаря японецът. Без стига си го дрънкал човека, рекох, 100 пъти ти отговори. Ти не разбираш японците кога отказват, кога казват, че ще си помислят, кога направо ти отказват, а пък ти си мислиш, че са се съгласили. Затова се пита, по 10 пъти се повтаря и пита едно и също. И той пак повтори трите елемента на всяка информация, кога, кой, къде. Хагасан отговори ясно своето, о, и е. И повтори думите му. Сега, обърна се към мен колегата, е сигурно. Той ще дойде и ще бъде точен. Както и стана. Припомних си ги всички тия работи, докато трите хубави гейши седяха с 5 см назад, зад гърба на всеки от нас, и правехме опит за общ разговор. Гейшите говореха английски. Аз си мислех, като си приказваме тъй общи приказки за времето, за литературата, за това откъде сме, тия момичета сигурно си мислят едно, разбират друго, а какво решават мозъчетата им, това само Буда знае. Японската гейша е високо качество жена. За разлика от обикновената японка, тя е учила и в училището на майчината традиция и в светско училище. Тя знае да се усмихва, да е любезна, да създава около себе си ведрина, настроение и благоразположеност, говори чужди езици, свири на китара, знае литература и светски новини. Ала тя не е момиче, което от тук ще го насметеш, пил недопил или пил, та препил, и ще го качиш в стаята си. Поне в миналото не е било такова момиче. Сега не зная. Мисля, че американизацията и европеизацията на Япония се е наела доста бързо да насмете дългите поли на кимоното, с което е облечена гейшата, и доста безцеремонно да я отведе до въпросната хотелска стая. И от японското традиционно и мило присъствие около човека, гейшата неизбежно се превръща в една от най-скъпо платените, от най-уважаваните, от най-привилегированите, ала в крайна сметка, поръчани и платени жени. Говореха ми за японското притворство и ми разказаха един стилизиран анекдот. Някъде в щатите, в негърски бар тихо почукал японец. Влязъл.
поискал си пак така тихо и незабележимо уиски. Барманът, негър, се изсмял високо и гърлено на неговата плахост. Не така, бе, рекал той, така не се влиза в американски бар. Риташ с крак вратата, влизаш важно и казваш, едно уиски, моля. Японецът излязъл, повъртял се вън, почукал пак така тихо, тихо влязъл и пак така смирено си поискал уиски. Бе, ти не разбрали, че така не се влиза в американски бар? Повторил негърът. Ела тука, застани на моето място, аз ще застана на твоето. Разменили се. Ха така, рекал негърът. Аз сега ще изляза и ще ти покажа как се отваря врата, как се поръчва уиски. Излязъл, ритнал с замах вратата, тя се отворила, пантите и ще ли да хвъкнат чак. Хвърлил си шапката в дъното на една маса и извикал високо, та чак в съседния бар се чуло, ей, дарлинг, донеси едно уиски. От към бара се чул тихият, но категоричен глас на японеца. Забранено за негри, сър. Не можахме кой знае какъв разговор да завържим с тия три гейши. Ние приказваме, от време на време се обръщаме към момичетата, те отоварят с най-пълното възможно очарование. Питаха ни за България, имаме ли много цветя, ние им отговаряме, че България е страна на цветята. Те не вярваха и изразяваха това с многозначителни възгласи. Нима, наистина ли, ами вярно ли е всичко това и та? Не. Ние пак им обяснявахме, че имаме във всяка селска къща поне десетина сакси и снежни цветя, разказваме им, че като се отива на среща с момиче, добрият тон налага да купиш букетче цветя и да го поднесеш, те пак се дивяха изненадани. И трите момичета, а и самият Хагасан никога не бяха чували, че и другаде по света хората могат да обичат цветята, както в Япония, така да ги боготворят, така да им се радват, така да си ги подаряват. Аз им разказах, че в София има стотина магазина за цветя, които се купуват на подарък, за имен ден, за рожден ден, за гости, при друг повод или просто без повод. Изумлението беше много силно, главозамайващо и граничещо с недоверие, което те изразяваха с изрази на най-пълно възхищение. Едно от момичетата попита имаме ли училище за гледане на цветя, имаме ли ние тяхната икебана. Това нямаме, казах, имаме хора, които разбират от цветя, имат цели градини, тия градини произвеждат цветя, докарват ги в градовете, от магазините хората си ги купуват и ги носят по домовете си. Едва сега, като разбират, че ние имаме толкова, колкото в Япония, момичетата са удовлетворени. Едното от тях стана, отиде някъде и се върна с малко, ниско борче, да има десетина сантима, не повече. Пита ни момичето, можем ли да познаем на колко години е това борче? Внимавай, ще те гавнат, това борче е супер японски лукс, предпазваме колегата. Мълчи, викам, какво като ме гавнат? Нека им направи удоволствието. Ами, казвам, това борче да има, година още няма. Представете си сега, три еднакви момичета, три седнали момичета как изведнъж извикват изненадано и възхитени от изненадата си. Като че ли диригент отпреде им е махнал с палката и дал знак, така единодушно се извиха нежните им гласчета, съпроводени същото и едновременно с трътлестата смесица от смях и изненада, която издаде мъжката японска част, Хагасан. Ако вместо трите японки на масата имаше три българки, сигурно една от тях щеше да ме попита, ама сериозно ли мисля така? В Япония такъв въпрос, сериозно ли говориш не съществува. Там няма несериозно, всичко, което се говори, е сериозно, всичко, което се прави, е сериозно. Затова и понякога ми се струваше, че Япония малко нещо е докачена от природата, която я е лишила от чувство за хумор. Един народ, който всичко възприема толкова сериозно, не може да се шегува, не може да реагира адекватно на шегата, която друг ще каже. Ето ни пак пред едно от превъплъщенията на диалектическото, всяко зло за добро. Като са искали да станат много сериозни, много силни, много организирани, много и т.н. Много, то другото блюдо, с несериозното в живота, с шегата, се е опразнило и олекнало. Спечелили много в едно, загубили може би в друго. Една от гейшите, при пълното мълчание и прилежност в слушането на останалите, съвършено сериозно ми обясни, че това борче е на 350 години. Сега аз кривя физиономия и моето чувство за хумор, доколкото го имам, отива, та се не вижда. Това малко борче такъв 300 годишен старец ли е наистина? Това ли е направило от него, роденият да вири нос в облаците горти на перен бор, прочутата японска икебана, прочутата обична японеца към цветето?
В това ли се състои наистина тя, великана да превърнеш в джудже, да го смачкаш, да го смалиш, да го свиеш, да можеш да накараш едно дърво, което в цял камион не може да се побере, да стане удобно, та в малкото джобче на сакото си да го носиш? Колкото беше свито това борче, толкова трябва да се свии сърцето ми. Защото аз не съм японец и не можах тази си изненада да я превърна нито във възхитителен възглас, нито в усмивка. Аз просто зяпнах и изстинах, защото този път истински и страшно застанах пред Япония. Иван ми обясняваше колко скъпо било това борче цвете, какво лудо постижение на екебаната било то, колко десетилетия минали, докато свият короната му, докато го смалят, докато го накарат да забрави откъде и как е дошло, от високите и непристъпни планини, и да го укротят в една малка, почти миниатюрна саксия. Ала аз не го слушах. Защото в това борче цвете аз не виждах вече растението с похабената, смазана душа, а съдбата на човека. На малкия, обработения, манипулирания, превърнатия в каквото е рекла Япония човек. Това борче не само показваше какво може или не може една упорита рука или мисъл, но и какво е направила в крайна сметка. Щом тъй е сторила с борчето, представяте ли си пък човек да й се опре? И ми се завъртя главата, и около мене се умесиха в една въртележка и момичетата, и борчето, защото за мене те бяха вече едно и също. На борчето, ако му сложиш кимоно, ще стане гейша, на гейшата, ако и сложиш краката в саксия, ще стане борче. Не виждах повече нищо, не чувах повече нищо. Хага-сан ми приказваше, момичетата нещо ми приказваха, Иван приказваше, а аз бях изплашен. Поисках да излезем навън. Хага-сан уважи молбата ми. Момичетата се наредиха в една редичка, прави, еднакво високи, почисти бели чорапки, минахме край тях, поклониха се на всеки от нас, на всички ни заедно и останаха назад. Беше още рано, нямаше 10 часа вечерта. На тебе какво ти стана? Попитаме Иван, докато на изхода на хотела другата част от прислугата вече ни се покланяше. Не знам, казах, за момент се усетих като това борче, стиснат, свързан с въжета и върви, скърпа в устата, принуден да не раста, да не приказвам, да не дишам, да съхна и да се смалявам. Това ми стана. Защо толкова преживяваш тия работи? Гледай само и пиши в бележника си. Нали за това си дошъл? После няколко пъти ги виждах тези борчета, по витрини, в цветарски магазини. Моето чувство към тях си остана чувството на угнетен до дън душата си човек, на човек оплашен. Вън тайфунът нито истински още беше дошъл, нито си бе отишъл. Черно, излъскано до блясък такси и с отворени врати и ни чака. Кога го е повикал Хага-сан, кога е дошло, чакало ли ни е, гейшите ли са се погрижили предварително, тия работи с организацията в Япония никога няма да ги разбера. Ха ти потрябвало нещо, ха си споменал, всичко си идва на мястото, без напъни, без усилия, без бакшиши. И най-важното, без да виждаш запъхтени и попотени хора. Как става, кога става, защо става, чисто японски секрет, чието разгадаване, според мене, пак е там, в святото усещане, че работа ли е, трябва да се работи, а не да се заобикаля. Преди всичко култ към работата, към самата работа или труда, а след това, към резултатите от него. И това е, струва ми се, една от мистиките на Япония, които за себе си успях да разгадая. За нас, българите, тази работа с работата стои малко по-иначе, че дори тъкмо обратното. Ние също обичаме да говорим за работата, също се правим на работни, само че нас, както изглежда, повече ни интересуват кярът, файдата, парите, печалбицата. Японците имат много повече от нас и много по-истински са се преклонили пред оная стара и забравена, че дори станала за смях у нас поговорка «Залудо работи, залудо не стой». Кой и къде вече в страните на зрелия социализъм ти вярва в смисъла на това заударение «Лудо работи»? Хага-сан се настанява отпред в таксито, ние, на задната седалка. Вратите се затварят сами, с бутони, които натиска шофьорът. Тъй се и отварят. Оглеждам дентелите, о които трябва да облегна главата си, и бялата колосена покривка, на която съм седнал. Всичко е бяло вътре, бяло и чисто. Не мисля, че някой преди нас е седял на тези бели седалки и на тия дентелени облегалки е облягал главата си. Всъщност, за първи път се качвам в японско такси и питам с скептичния български въпрос. Тоя, викам, с това такси съвсем смята да ни накара да си глътнем езика тая вечер. Това си е най-обикновено такси, отвръща Иван.
Когато сме изненадани много, ние, българите, псуваме. Това е един начин, по който изразяваме възхищението или изненадата си. Като сме на лофи, да речем, видим един голям заек да изскочи, вместо веднага да се прицелим, първо извикваме «Ега ти заека!» И тогава вдигаме пушката. Същото правим ако прочетем хубава книга. Така и когато видим, например, по Софийските улици или по алеите на Черноморието скъпа и много елегантна кула. Заставаме отпреди, цъкваме и казваме своето възхищение чрез същото това «Ега ти!» Направете си опит, ако имате някоя хубава позната, накарайте я една топла майска или юнска вечер, когато по площад Славейков е пълно сайлякчи, да застане на спирката на трамвая и слушайте, в колко разновидности ще чуете това възхитително признание, това най-българско изречение. Даже и децата ни вече по този български начин си казват кое им харесва, кое ги възхищава. Ега ти! И по телевизията вече никой не се съмнява, че прави нещо нередно, ако го изрече. И в едно училище като отидете, ще чуете същото, когато ученикът в 9-ти клас иска да каже колко умен е математикът и колко е хубава младата учителка по български език. Шофьорът на таксито отваря малко барче, монтирано отзад на облегалката, различни видове кутии с цигари Marlboro, Kent, Gauloise, и ни поканва да си вземем. Колко цигари ще му изпуши един пътник? Нищо работа. Една, най-много две. Но оная история звица веднага ти идва на ума, скажеш, мелочи, а приятно. Освен това обаче една друга елка също заработва в мозъка ти, ще ти предложи една цигара, после пет ще му платиш. Не зная колко пъти му я плащаш, но истината е, че и с цигара, и без цигара, сметката е една и съща. Точна, без усукване, без каквото обичаш, без абе, хвърли там да има и за една ракия. Каквото покаже апаратът, това плащаш. Повечко ако дадеш, точно се връща. Бакшиши, и тук няма. Не го знаят това нещо японците и абсолютно не искат да го знаят. Чувството за точност и акуратност в тази страна е толкова силно, че за нас звучи почти анекдотично. Както и да звучи, обаче сега е моментът да разкажа какво ми се случи няколко дни по-късно. Трябваше да отида до квартирата на наш българин, който искаше да ми покаже една голяма забележителност. Стар будистки храм, до който била квартирата му. Наех такси, пак такова лъскаво, чисто, като че за продан приготвено. Казах на шофьора, доколкото можах, на къде ще вървим и тръгнахме. Ха тук, ха там, близо час бродихме из това неизбродимо и безкрайно Токио. Но храма го нямаше. Колкото и да беше упорит японецът, накрая спря друго такси и дълго разговаря с шофьора му. После дойде при мене и взе да ми се извинява, че той не можел да ме закара до храма, защото не знаел къде е. И с нови 150 извинения и поклони ми съобщи, че неговият колега знаел точно храма, той веднага можел да ме откара до там. Японецът се червеше от неудобство. Извадих пари да му платя пътя до тук, който, искрено казано, за моя джоб трябваше да възлиза на цяло състояние. По-очуден, по-виновен поглед не съм виждал. Как пари, какви пари, за какво плащам? И като се емнаха едни извинения пак, че ми загубил толкова време, че съм имал важна работа, а той я провалил. Стиснах му ръката, още по-виновен от него, зеро нас обслужващите ни друго не правят, освен да ни внушават, че винаги сме виновни ние, обслужваните. Токио е град, в който голяма част от улиците нямат имена. Нямат и номера. Ориентирането най-често става по известните обекти, по райони, които се знаят. Но никога, както беше и моят случай, един таксист няма да те остави насред пътя, тегляйки ти една, че му губиш времето и го въртиш насам нататък. И това е нещо, което не можеш да отминеш, без да кажеш своето ега ти. Но тази вечер Хага-сан знае Токио и знае точно къде искаме да отидем. Постепенно излизаме от центъра. Лъскавото намалява, неоните, също, и тия виолетови надписи по хотелите за любов изчезват назад. Къде отиваме? Питам. Колегата също не знае, но за разлика от мене не пита. Само повтаря своето изречение, този човек е високо качество и няма да ни накара да съжаляваме. Навлизахме в старото и бедно Токио. Вали. Чистачките, макар и японски, трудно чистят обилието от вода, която се излива върху стъклата. Хага-сан и шофьорът говорят на японски, един разговор, в който се чувствува пълното уважение на единия към другия. Уличките стават тесни, колата се провира трудно. Сега виждам какъв виртуоз е шофьорът. Всеки момент,
Като влизаме от една уличка в друга, очаквам колата да удари калника си в зида, край който минаваме. Не зная сантиметър ли отделя калника от зида, милиметър ли, аз очаквам да стане неприятното, ала то не става. И не вярвам на очите си, но колата върви и ние влизаме все по-навътре и навътре. Ясно е, че две коли, ако се срещнат, няма да се разминат, невъзможно е. Ала те не се срещат, макар че никъде не видях знак за еднопосочно движение. Скоро спираме. Точно до вратата, пред която ще слезем. Малка ниска къщичка, почти барака. Вратите дори не могат да се отворят напълно, толкова тясва е уличката. Ние влизаме, Хагасан пръв, за да ни настани, после ще излезне да плати на таксито. Знаете ли къде ни заведе Хагасан тази вечер? В своята малка, студентска кръчмичка. По-точно в кръчмичката на своите далечни и бедни студентски години. Стопанката бързо позна вече не толкова младия някогашен шампион. Скочи от мястото си зад бара. Прегърна го. Извика. Хагасан се изчерви. Повече нищо. Японците не изразяват така чувствата си като нас, европейците. След първоначалната изненада жената се прибра зад бара и се заеда ни почисти място. Барчето беше малко, най-малкото възможно японско барче. На столчетата пред тезгяха седнахме ние тримата. Вътре имаше още две масички. Само две. Едните клиенти станаха и си отидоха. Другите вежливо ни поканиха на масата. Бяха мъж, жена и момченце на десетина години. Бяха бедни хорица. Вечеряха риба и пиеха бира. Една бира за тримата. По липса на място телевизорът беше окачен на стената. Стар, много стар, купен поне преди 20 години, черно-бял, жив архаизъм, далечен прадядо на непостижимата днешна японска телевизионна техника. Даже беше лош черно-бял телевизор. От време на време се появяваха линейки, които дълго не се успокояваха по умореното лице на старата кутия. Жената на бара беше сама. Около 40-45 годишна японка. Едра, като истинска кръчмарка. Като я гледах как чевръсто отваря бутилките, как яко държи парцала в ръцете, как леко и с усмивка се справя с всичко, мина ми през ума за Сарандовица, за нейната кръчма в Добруджа, същите палави очи, същата пълна пазва, същият здрав кръст и същата черна, от як косъм плътна коса. Не беше тая жена от най-преуспелните, разбира се. Хагасани като студент е бил нейн клиент, и отпосле като състезател, както той ми обясни, тука някъде била школата по джудо, в която тренирал. Вечер от време на време момчетата попрескачали насам. Сигурно е била по-хубава преди 25 години тази жена, а, Хагасан? Не, не зададох този въпрос. Има въпроси, които не се задават нито на японци, нито на българи. На тях си отговаряш сам, ако можеш. Жената се развълнува от нашето посещение, чужденци, в нейното скромно заведение, о, това утре щеше да го знае целият квартал. Даже утре то беше далеч, още сега, тази вечер невидимият японски телефон ще влезе в работа. Парцалът не спираше да лъска. През 3 минути тя минаваше с него по светещата ламарина, отъняла комай от шетнята на парцала и от тази жилава и пъргава женска ръка. Беше чисто и тук, всичко беше чисто, дори работните ръце на жената, макар че тято разгаряше въглищата на барчето, за да ни пече риба, то миеше чинии. Хагасан придърпа телефона и заизбира номер. Жената, застанала пред него и облегнала корема си от вътрешната страна на бара, го гледаше. Не знам дали беше любовен този поглед, но че в него имаше обич и вътрешно възхищение от Хагасан и от това, че я е посетил, съм сигурен. Докато Хагасан излезе да уреди сметката с таксито, жената разказа на другите си клиенти кой е този едър господин. Пак имах случай да забележа в какво се изразява японското любопитство. О, такива срещи нито на мадам Танака, нито на уния, рибарите, съвсем не им се случваха всеки ден. Тия обикновени, прости хорица се притесниха. Какви светове беше побрало под ниския си покрив барчето на мадам Танака тази вечер? Те, семейство рибари, излезли да изпият една чашка бира и да хапнат една риба, до тях, прочутият Хагасан, звездата, световният шампион, с него, бели хора, журналисти. Ала хората не хванаха да се докарват, хората много внимателно отпиваха бира от чашите си. Те не любопитствуваха да чуят какво си приказваме, те не търсеха начин да се запознаят с нас, нито да седнат на масата ни, не ни поръчаха по бира, или саке, каквото вече пиехме.
Колкото си бяха дребни японци, станаха още по-дребни, готови сякаш да се скрият под масата, за да допият незабележими бирата си. Наблюдаваха ни, може и да ни разпаряха с поглед отзад, може да ни разлистваха от към гърба, като се заприказвахме, ала щом се обърнах към тях, виждах неизменно една и съща картина. Тримата, мъжът, жената и момченцето, държаха в ръка чашите си и угрижено и замислено разговаряха. Мадам Танака ни каза, че са рибари. Работели с мъжа й, който също е рибар, още не беше дошъл от пристанището и нямаше да дойде тази вечер. С него говореше по телефона сега Хагасан. На него съобщаваше, че пак е навестил малката му кръчмичка. Хагасан, старият приятел, когато тук бяха хранили и преди 20 години, с същата тази риба, каквато мадам Танака сега слагаше в димящите чинии, не беше забравил своята мичка. Не беше забравил своите бедни приятели, които сигурно са били все тъй добри с него не само като е станал богат човек, като се е прочул, но когато е бил все още нищо. При това, нищо без иени, което в Япония, както и навсякъде по света, значи съвсем нищо. Хагасан се държеше като най-обикновен човек. На няколко пъти, когато жената трябваше да влезе в малкото салонче, те пак да мине с парцала там, където чашите или чиниите бяха оставили следи, Хагасан поемаше парцала и вършеше работата на стопанката. И уверен бях, не го правеше, за да ни покаже колко нормален човек е останал. Не, тия работи си личат и в България, и в Япония. Жената му отстъпваше парцала си също с някаква естественост, по-скоро като на приятел, който може в нещо да я отмени, отколкото да угоди на един висок гост, решил да си поиграе на обикновен човек. Не съжалявате ли, че ви доведох? Попита Хагасан. Ето, рече той, това е Япония, не онова там, където бяхме. Не зная дали беше до край прав Хагасан. И това беше Япония, старата, добрата, просто душата може би, Япония, но и онзи висок хотел с трите крила, той също беше Япония. Само че другата, модерната, наперената, напориста и пълна с желание да прилича на Америка Япония. Хагасан правеше разлика между тях. Само че тази разлика постепенно щеше да се стопи. Булдозерите скоро щяха да потеглят насам, да нахълтат шумни и враждебни в тези тесни улички, да прегазят тези тесни кръчмички и барчета в тези бедни квартали, да им вземат тясното, да им вземат японското, да им вземат спомена и паметта. Къде ще водиш тогава гостите си, Хагасан, да си допиват сакето, къде ще им показваш твоята стара Япония, своята стара приятелка от студентските бедни години? Интересно беше хрумването на Хагасан да ни доведе тук. И много човешко беше. Заведени в скъп и прескъп хотел, където сигурно остави цяло състояние за разкошната вечеря с гейшите. След това, без да ни пита, без да ни уведоми даже, ни доведе тук, в своята студентска кръчмичка, за да ни покаже любимата своя стара Япония. Лицето на Хагасан беше цъфнало, и мило му беше, че виждаше стари приятели, и друго му беше, че ги намира живи и здрави. Както и очаквах, новината, че в барчето на Танака Сан има някакви да е гости, се пръсна бързо в квартала. Нямаше да е Япония, ако не беше се разчуло. Как стана това не мога да кажа. Дали онези, които си излезнаха, набързо наобиколиха махалата, дали просто ни бяха забелязали, като слезнахме от таксито. В един момент се обърнах и видях вън зад прозореца десетина чифта, черни, остри очи, които ни оглеждаха. Станах от мястото си и излезнах. Преди Хагасан да ме усети, преди Хагасан да ме възпре. Ония вън не успяха да се скрият. От двете страни на прозорчестата решетка се бяха налепили японци. Едни клекнали ниско, до долния ъгъл на прозореца, по-горе над главите им се бяха подредили други, най-високите бяха заели горните ъгли на решетката. Като излезнах, цялата тия пирамида изведнъж се срути. Децата хукнаха да бягат. Възрастните обаче не можеха така да бягат, затова пък хора, които не знаят или не могат да бягат, знаят да се кланят. Че като се закланя онзи японски народ, един път, два пъти, в чудо се видях какво да правя. Поклоних се аз. Изглежда не както трябва, изглежда прекалих с поклона, защото ония увеличиха оборотите. Аз пак се прегънах и, пак толкова дълбоко. Тия, които се бяха попилели, се завърнаха. И те се закланяха. Излезна Хагасан да види какво е станало с мене. Петнайсетината японци удвоиха старанието си. На големия жълт човек още по-дълбоко.
поклони се и Хагасан, само че не като мене, да си пречупи кръста, а леко, бавно, спокойно, достойно, улицата му отвърна с съвсем нисък поклон. Аз вече можех да стоя прав и да гледам. Хагасан пак повтори своя поклон, ония му отвърнаха с съответния, но още по-нисък, още по-дълбок. Тия хора бяха слаби, гладни и не беше никакъв проблем за тях да си глътнат стомаха и да се поклонят. Междувременно всички, които се бяха укрили, излязоха от местата си и се присъединяваха към кланящите си. О, видение! Цялата малка уличка, на която се появяваха нови и нови японци и японки, които като подаден знак излизаха от малките си къщички, започна да се кланя. Хагасан се навеждаше пред новодошлите, те му отвръщаха. Гледах и се чудех, да вадя ли фотоапарата, да счупя ли отново гръб в поклон, да се смея ли. Кланяла ли ти се е друг път така японска улица, Хагасан? Чествува ли те е така простият народ? Допира ли е такъв прочут човек като тебе до тия бедни покрайнини на Токио? Как Хагасан нареди на хората да спрат поклоните, не зная, не зная и какво им рече, усмивки заляха лицата им, възторг вътрешен мина по тях. Хагасан се обърна назад, също се усмихна, равните му красиви и много бели зъби изгряха на уличната светлина, той ме хвана под ръка и ме въведе отново при старата си приятелка. Имаше нова каничка с саке, съвсем горещо. Мадам Танака беше поставила в малките тарелки нов специалитет на заведението. Ние пипнахме клечките и с удоволствие залапахме. Хубаво, много хубаво, Хагасан превеждаше, жената се къпеше в ситост и радост. Каквато кой знае от кога не беше опалвала душата й. Шишетата с саке бързаха. Защото разбрах, че и Хагасан няма много време вече. В 12 той щеше да тръгне от тук. В 12:20 тръгваше влакът му, в 3 сутринта пристигаше в своя академичен център. В 7 трябваше да приеме някакъв много богат японец, прекарал тежък инсулт. А на мене чак сега ми се беше осладило сакето. На мене баш сега никъде не ми се тръгваше. Хагасан, толкова ли няма кой да го приеме твоя богат пациент, заради него ли ще развалиш хубавата вечер? Колегата го преведе по-иначе. Дълго му говори колко ни е хубаво с него, колко добре ще бъде, ако остане и тая нощ, утре ще стигне, нищо няма да се случи на богатия господин. Той го навиваше с доста български аргументи, наистина, а Хагасан ни гледаше като човек, който нищо не разбираше от това, което му говорехме. Как да остане? Как да не замине? Нали е обещал? Добре, Хагасан, обещал си, обещал. Токио е това, малко ли нещо може да се случи на човек в Токио, ти си на конференция, не може ли тя да продължи още един ден? Хагасан имаше навик, когато показва голямо очудване, да вдига веждата си и да издава съответен звук на изненада. Когато пък изненадата му беше прекалено голяма, веждата му ставаше като гръбнака на котка, която е помирисела валериан. Още малко и ще се отскубне от мястото си веждата му. Но това е невъзможно, дивеше се Хагасан, аз съм обещал. Хагасан, много ни е приятно, не разваляй вечерта. Но аз съм обещал. Веждата продължаваше да увеличава дъгата си. Ще отидем в Шибути, каза колегата, знае едно чудесно заведение. О, и е, каза Хагасан, пътят ми минава там, ще ви оставя. Ще ми бъде много приятно да бъдем още няколко минути заедно. Не бе, Хагасан, заедно до края. Помекнал от сакета упорствуваше колегата. Ако си освободил хотела, ще спим у дома. Жена ми ще се зарадва. Мила, много мила, е съпругата му. Но коя жена толкова ще прималее от радост, ако ни види в 2 или 3 през нощта пресни росни да нахълтаме в съня и да я караме да ни обслужва и налива уиски, да пренаси лети фъстъци. Не, тази идея не стана за примамка. Нито уискито и фъстъците, нито разкошния апартамент на Иван, нито неговото заведение в Шибути. Хагасан, кажи цената, на която можем да те отклоним тази нощ от решението ти да се върнеш. Хагасан не отвърна. Той погледна часовника си, погледна навън. Фарове на кола бавно опряха в съседната стена. Таксито, което Хагасан си беше поръчал за 12, беше вече тук. Нямаше начин, Хагасан беше направил всичко, което неговото чувство за дисциплина беше му позволило. Пил беше, чакал беше до последния влак, платил беше големи сметки тая вечер, но пред него имаше нещо много по-важно от всичко това, то беше работата.
обещанието, престижът на клиниката, неговото собствено име. Хага-сан стана. Кога и как беше уредил сметката с Танака, не разбрах. Вие, каза той, можете да останете, докато искате. Танака, и той се усмихна, е на ваше разположение. Мил, сладък Хага-сан. Няма да останем без теб. Тук беше хубаво с теб. Тук беше интересно с теб. Отидеш ли си, ние няма да бъдем нищо повече от двама туристи, случайно закъснели в една малка и празна вече японска кръчмичка. Прегърнахме се с Хага-сан. Благодарихме му. Целунахме се. Мъжки, сърдечно. Хага-сан влезна в таксито. Танака го изпрати до вратата, извади ръце изпод престилката и също помаха. Фаровете опипаха внимателно тясната уличка и издърпаха колата. Ние тръгнахме пеш. Простихме се с усмихната и добра Танака, Иван пак и обеща да дойде, аз мълчах и нищо не обещавах, защото човек с броени дни и броени пари няма какво толкова да обещава. Единственото, което си обещах обаче, беше да запомня завинаги Танака. Звезда, звезда, звезда. Хубава е японската есен. Неочаквано хубава. Ние много обичаме своята българска есен и поради това не ни се вярва, че тя и друга де може да е такава. А есента в Токио не отстъпва, държи се с зъби и ногти и казва, не съм по-долу от вашата българска есен. Никога не ми е минавало през ума да сравнявам една ноемврийска привечер или сутрин с жена. И в морето съм се къпал, тихо по край плажовете, укротило се. И в полупразния Трифон за Рязан съм влизал, и в нощен бар, и хубаво ми е било, и тъжно, но да сравня есента с жена, това не ми е минавало през ума. А тия топли ноемврийски дни в Токио, с слънце, с чист въздух, малко сертли сан с студенко, докато се вдигне слънцето, та те загали, та те отопли, та те отпусне, тая именно есен ми заприличва на японка, нежна, галевна, слънчева и тиха. Хората са облечени все още много леко, с своите сини сака, с своите светли панталони, без шапки, без горни дрехи, до късно нощем, докато има хора, докато има страсти, докато има живот, с всичкото, и с доброто, и с лошото, което носи. В такъв един мек съботен следобед тръгнахме из квартала Акихабара. Няколко часа ще прекараме тук, в този район на лудата, фантастична техника. Акихабара е специализиран в електрониката. Той е раят на Япония, върхът и. Магазин до магазин са се надиплили. Не обязателно нови, не обязателно супермодерни, това не е Манхатън, където лъскавото и новото ще ти извадят очите. Това е старата част на Токио. Уморена част, ако щете, поизносена вече. Магазините не са от мрамор, стъкло и алуминий, те са добри, стари магазини, големи, широки, с вътрешни стълби от дърво. Ала това, с което са напълнени рафтовете им, то не е старо, то е турено тук да ти вземе очите, па после и главата. Земляк един ме развеждаше този ден, защото търсеше някаква стереоредба за своя син, та пътят в този прочут квартал беше общ. Такива стереоредби има колкото щеш и където щеш в Япония. Може би точно защото много ги имаше и всякакви, той се колебаеше коя да купи и избираше ту една, ту друга. Усмихнати, японците сваляха, монтираха, включваха, изключваха, разнасяха се мелодии, появяваха се образи, монитори с различна големина оживяваха по тавана, по ъгли, с цветове и гами от тъмно лилаво до не знам какво зелено, нито имам толкова думи, нито толкова понятия за цветове, за да мога да опиша това изобилие от цветове и разцветки. Богатство от цветове, по-силно от което е само природата. Не зная Дечко Узунов и Светлина Русев ходили ли са в Акихабара, гледали ли са всичките тези цветове, които японската телевизионна техника може да им покаже, но ако не са, предстои им да си проверят окото, науката от академията да си проверят. Не ми се говори за японските цветни телевизори, за тия видеомагнетофони и всякакви електронни прибори. Нито думите ми стигат, нито знанията ми стигат, нито пък мерак имам. Докато обикаляхме квартала, голям колкото четирите части на младост и от един магазин влизахме в друг, по едно време загубих чувството, че това са отделни магазани, че това са отделни собственици. Цялата тази земя ми се видя парцелирана на монитори и екрани, малки и големи, пакетирана в слушалки, направени да подслушваш планетата, какво си говори и защо. Десетки не, стотици видове електронни машини от размера на една пластинка или кибрите на кутийка до сложната апаратура за водене на най-страшни финансови сметки.
Всичко наредено, надрастено и ти се оплашваш дали си жив, дали си истински или тази супер техника те е превърнала в част от себе си, пуснала те е тук да те плете в пипалата си, както паякът лови жертвите си, и да ти изпие човещината, та да те превърне в бяло мишле, с което тя да продължи опитите си. Нещо в мене опустя, опразни се. Увиснаха ръцете и краката ми, увисна празна и душата ми. Около мене сновяха стотици такива японци и европейци, какви ли не, откъде ли не, потънали в огледалата на мониторите, цъфнали в щастлива усмивка, видали се и те в монитор. За какво се радвате, на какво се смеете, идва ми да извикам. Но меракът на човека да се оплита в жици и напъхва в кинескопи, да се види звезда, не е от вчера и няма да е до утре. И да извикам, и да изкрещя, тия тук няма да ме чуят, няма да ме разберат. И моят човек не се умори да се мъкне от един супер магазин във втори още по-супер, от него в трети, най-супер, аз се влача след него, уморен и толкова угнетен от всичко това, което съм видял. Чувството ми, че съм човек, който може да ходи с собствените си крака, постепенно ме напуща и аз се усещам вече някаква част от монитор. Усещам се прочетен, пронизан от тия електронни очи, които ме гледат, цъкат и преценяват от всякъде. Хваща ме страх, ужас ме обзема и аз правя опит да се измъкна, да изляза, но колегата още не си е избрал покупката. А и да изляза, къде ще ида, вън е същото, магазин до магазин, жица до жица, монитор до монитор. И тия ненаситни хора, които все купуват, които все броят пари, за да имат най-новото, най-скъпото, те мислят ли, че вече няма къде да избягаш, че тая техника едно ще им дава, друго ще им взема, както е взела на този квартал човещината, пейките, спокойствието на улицата. Махам с ръка и казвам на моя търговец, че ще го чакам отвън. Сядам на една ограда, отпускам се и затварям очи. Ала и през затвореното око тая технизирана Япония напира, и илюзийката, че малко спокойствие ще намеря, като си затворя очите, бързо се изпарява. Чувството, че съм спънат от всякъде, заплетен в тия жици и опакован в кутии, става страшно и аз разбирам, че и да искам вече да избягам, няма накъде. Ами човечеството, ако поиска да избяга някой ден, няма ли вече да е късно? Никога така не ми е ставало мило и скъпо за България, за моята Мера Маринска, за реката, в която мога да потопя крака, за една селска пейка, на която мога да затворя очи и да задремя, без да ми се привижда цялата тази оплетена в телове и мрежи, покрита с кинескопи Япония. И да се почувствувам отново човек, когато слънцето огрява, носът му диша чистия въздух на планината и под краката си, боси и оставени да си починат, той още усеща как диша земята. Колегата е намерил, каквото е търсил, идва, нарамил една голяма кутия, спира такси, подава му адреса, плаща му да откара, където трябва кутията, и ме пита. Ти какво, нещо се вкисна. Тук българите като дойдат, полудяват от възторг. Яско май полудях, отвръщам му. Върви ми постепенно се измъкваме от Акихабара. По-точно не се измъкваме, а се вмъкваме. Само че не навътре, в този оплетен град, ами надолу, в подземията. За да видя едно друго Токио, едно допълнително Токио, едно ново Токио, за което не съм и подозирал, че го има. А то си е наистина един друг град, един голям, нов град на един етаж, че и на два, и на три. Слизаш надолу и пак те излапват магазини, пак ресторанти, пак кафенета, пак сладкарнички. И ти се отпускаш в първата от тях, направена вече за хора, сядаш, поръчваш си кафе и почиваш. Наоколо седят и такива като тебе от бялата раса, и японци. И те май си почиват. Тук е вече добре, тук е съвсем друго. Тук няма бързане. Тук няма жици за такива с слаби нерви като мене, а наоколо цветя, зеленина, сакси, колкото щеш. Тук е много повече Европа. Кафето си е нашенско, момиченцето, млада японка, която ти го поднася, ти връща чувството, че си приживи хора, нормални. Ти пиеш кафе на малки, пестеливи глътки, имаш чувството, че това е истинският ти живот, че си се спасил от някакъв кошмар и сега не можеш да се нарадваш на освобождението си. Прости ми, Акихабара, за думите. Всякакво оплитане на човека в техническа изобретателност до такава степен, всякакво опримчване, всякакво довеждане до робство ми прилича на своеобразен концентрационен лагер. А тук, в тая уютна сладкарничка, има въздух, има хора, които не бързат, които не се пазарят, които отпиват глътка по глътка живот и го плащат на излизане от малкото кафене, една истинска цветна градина. Колко хубаво, колко човешко е тук.
Излизаме. И пак магазини. Подредени, красиви, господствуващи над човека магазини с малко хора и с много стока в тях. Япония не можеш да я хванеш, че няма всичко, което може да ти мине през ума да си купиш. Не можеш да хванеш и японеца в състояние на раздвоеност, да ти намери ли сега това, което търсиш или да ти каже, че го няма. Това нямам в Япония, няма да го чуете. Дори да го нямат, дори и да не са я чували тази стока, те друго ще кажат. Най-висша гримаса на съжаление ще нарисува слисаното японско лице, най-съвършена маска на загриженост ще сложи японецът и ще ти каже. О, господине, току-що свършихме стоката. Утре може би ще имаме. Минете утре. По какво минете утре и не ви познаят, че сте същият, отговорът ще бъде пак такъв. Току-що свършихме. Ако ви познаят, тогава ще кажат друго. Още нямаме, господине. До няколко дни се надявяме да получим. И цяла върволица най-извинителни словосъчетания и водопади от радост, че такава особа като тебе е сподобила магазина с присъствието си. И ти ще се почувствуваш за кой ли път най-скъпоценното нещо, което се е мернало през последните 100 години на тия изумителни японски острови. Подземия, подземия, чисти, подредени, няма фас хвърлен по улицата, няма хартийка смачкана. Това всъщност не са улици в точния, европейски смисъл на думата, по тях няма асфалт, няма паваш, няма прах или кал, засъхнала в края на улицата. Тук камиони не вървят, тук хонди и судзуки не влизат, тук е само за хора и за асансьори. Улиците са постлани с мокет. И на мокет да хвърлиш цигара, не върви. Има пепелници, има място за пушене, има място за гасене на цигарите. И все пак видях фасове, хвърлени на мокета. Досещате се кой може да свърши тая работа, само ние, свободолюбивите европейци. В Япония рогът на изобилието се е изсипал не само във всеки магазин, ами и направо на улицата. Никой не пази от крадци тези магазини на открито, никой не ти пречи да пробваш стоката, да връщаш, да мериш, да избираш. И никъде не видях скрити монитори, никъде не видях някой някого да проверява като какво, аджеба, има в пазарската му чанта. Откровено казано, не повярвах чак на такава доверчивост към човека. Кой ги знае тия майстори на микромониторчета, къде в копчетата на продавачките са ги скрили и те дебнат, а ти си мислиш, че никой не те вижда какво правиш. Попитах наши българи, живели доста години в Япония. Няма, казват. Япония не наблюдава с монитори магазините си, Япония не проявява никакво недоверие към клиентите си, а японците не проявяват никаква склонност към дребните, кокошкарските кражби. Не зная как се нарича това. Възпитание ли, страх ли, традиция ли, култура ли? Какво точно и как се нарича, друг вероятно някой божи ден ще каже. Едно е ясно, в Япония не крадат. Поне на дребно, поне в магазините и по улицата. Онова голямото, едрото, комбинацията, мафията, подкупът, за него знаем, за него сме прочели тук-таме, него и вестниците не го пропущат. И то съвсем не е само японско. Лашкайки се насам нататък и стая невероятна част на подземно Токио, по едно време се озовахме в един чудно измислен магазин, наречен 100 йени. Ако на български език трябва да остойностим тия 100 йени, трябва да кажем магазин 1 лев. Всички стоки, които се продават вътре, струват само 100 йени. Ни повече, ни по-малко. Влизаш, виждаш нощче, ако ти хареса, вземаш го, броиш 100 йени, виждаш приборче за домакинството, вземаш го, и то струва толкова. Не всичко, разбира се, е от най-високо качество, но тия 100 йени пък да не са кой знае каква пара ударение. Това е един истински народен тип магазин, по-скоро магазин за такива като нас, с много мераци и с малко пари. И промишлен отдел си има, и с отдел за хранителни стоки. Дояде ти се шунка, в пакетчето е поставена толкова, колкото покриват твоите 100 йени. Дояде ти се някакво друго месо, толкова е резна той от него, за 100 йени. Сирене, хляб, кашкавал, кренвирши. Опростена търговия, опростени отношения. Вземаш от всичко, което ти трябва. И от онова вземаш, което не ти трябва толкова, защото 100 йени мамят. Минаваш накрая край касата, отваряш торбичката с покупките, елката играе, излизаш. Нима ние не можем да открием един такъв магазин, 1 лев. Или ако 1 лев ни се види твърде малко, да го кръстим магазин 2 лева. Как мами тая малка първоначална цена и как хубаво ти отупва джобовете, като излезеш и се окаже, че 100 йени са станали на бърза ръка 1000 или 2000.
Ако беше жив Луидио Фюнес и беше посетил този магазин, сигурно, възхитен от простотата и гениалната сметка на японския продавач или собственик, щеше да се чукне по главата. Толкова наши делегации обиколиха Япония, толкова търговски деец повлече куфър нататък и обратно, защо барем един не се чукна по главата. Всички търсят чудото на Япония, всички питат в какво е чудото на Япония. В какво е? В добре измислени, в добре преценени малки работи, които правят голямата Япония. Дълго се мотаем из този магазин. Губим се, пак се намираме, отново се попиляваме между стифовете. Никой не те следи, вземай си нощчета за бръснене, батерийки за електронни часовници, че даже и часовници постоянни има, и от тях можеш да си вземеш. Колегата накупи десетина и се готви да ми ги увие в едно пакетче, съответно адресирани, да ги пренеса в България. Такива стотина да занесеш в битака на Димитровград, още парк ще се хванеш. Ученически прибори, пергели, тетрадки, моливи, химикалки, стоката е евтина и доста прилична за цената си. Не бих казал, че в този магазин беше пълно с японци. По-скоро пълно беше с европейци, дошли набързо и най-важното, евтино, да понапълнят големите куфари, които ще помъкнат след година-две, като им дойде времето да се връщат в своите страни. И моята турбичка също се понапълни. Мой дарен е, аз не си поплювам, каквото и да говоря за другите, прилична стока е това, без пари стока е. Къде и кой ще ти даде така на сметка да хвърляш в найлоновата турба? Знаят си нашите българи кое колко струва и къде да го намерят. В това отношение не можеш никога излъга един българин. Пък ако ще той и дипломат да е. Не се, да не я отварям тая тема за българина в чужбина. Колкото и да обикалях магазина, колкото и да вчетворявах очите си, трябваше да излизаме. Пак се загубихме, пак се търсим. Не стотея ни трябва да се нарича този магазин, а стоте изгубени българи. Един от нас като се появи, окаже се, че точно сега другият е открил нещо интересно за тези никакви стояни. А че що аз да не си купя? Рече другият и той потъне. Търсихме тъй, що търсихме, най-после изсипах пред момчето на касата каквото бях събрал в турбичката. Той не взе да смята и да събира, а само преброи покупките, умножи ги по 100 и взе парата. Моите простички и евтини стояни бяха станали 10 000. Преболяме, като видях какво струва собствената ми лакомия, пребелях, докато извадих банкнотата. От такова уж туристическо обикаляне започна ячко да ми се опразва джобът, колкото и вечер точно да смятах какво съм похарчил, какво остава. Откровено казано, няма кой знае какво да купувам. Не лъмтя толкова, че даже и хич за електронната японска техника, не лъмтя и по тия електронни часовници, които вече са станало тук, поне в тая част на Токио, 5 за лев в истинския смисъл на думата. Ала кварталът си ми харесва. Що да си кривя душата? И най-вече цените му ми харесват. Сега е моментът и на своята душа да дам малко празник, и аз във фонда човек съм да бръкна, и за себе си нещо да купя. Това, което искам да го купя, не е от най-евтините работи никъде по света. Това е ракета за тенис, с голяма глава. Където и да я купуваш, скъпа е. Ами се ще да я имам. Едни купуват бутилки с уиски, други купуват, както казах, електронни часовници, трети – видеотехника. Аз искам една ракета за тенис. Чрез тая ракета за тенис открих още веднъж една от тайните на Япония, още веднъж успях така, тихичко да я отгърна кимоното и да видя голичко. Това, голичкото го видях в друг един магазин все в тая част на подземно Токио. И в този магазин отново пак чист, кажи го, планински въздух на стотина метра под земята. Имаш чувството, че Япония има своя вездесъща мрежа от тръби, които насмукват въздух някъде около Фуджиямана го прекарват до всяка стайчка, до всяко ъгълче в тая необятна токийска лудница. Колко ми се щетия, които са били преди десетина години в Япония, които я оплакваха и ожалваха за страшната кислородна смърт, която я очаква, пак да поизлъжат някое ведомство, да пипнат командировчица и отново да дойдат до тук. Та да ги видя какви ще ги дъвчат, като се изправят на стотина метра под земята, в един претъпкан от стока и хора магазин, па да си поемат въздух, че да си спомнят на какво се вика въздух. И ако им стиска, и ако имат малко доблестчица, да кажат къде е по-чист и колко пъти е по-чист въздухът, в този претъпкан магазин, нека пак повторя, стотина метра под земята, или на красивия, озеленен Софийски център пред университета. Напипах един такъв, обикновен магазин за ракети.
Имаше, както можеше да се очаква, всякакви ракети, и американски, и английски, и френски, и италиански, и западно-германски, с големи глави, с средни, с нормални. Аз търся с голяма глава. Цените са също с големи глави. От $100 нагоре вървят. Море, ще дам аз $100 за ракета друг път, не съм си дотам надделял на халая. Ала ги отглеждам, барем като не мога да купя, да ги пипна. На българина неведнъж това му е било достатъчно. Една, втора, трета, още малко очите ми ще цъфнат. Какво ли си мислят за мене, той баровец разбира от ракети, не си играе. Пара го бие, що мода на лапа се е хванал или Оилсъна. Хванал, вятър, отглеждам, малко нещо да си напомня и аз самочувствието. Нямам джоб за такава цена. Вносно, скъпо колкото щеш, и малко отгоре. И изведнъж, оп-пала. Черна, лъскава ракета, баш като тая, гдето я търся, и струва ни повече, ни по-малко, 10 пъти по-ефтина. Пипам ракетата, лепи се на ръката ми. Отглеждам я, къде ще се гавна. Що ме в такава ниска цена, не е стока. Търся къде е произведена. Ситно някъде е изписано Made in Japan. Пак я отглеждам, и виждам, че ракетата е пластмасова, нещо като фибростъкло, ама не съвсем, нова пластмаса, непозната, с черна корда. Удрям под лънта, абе познавачи отгоре. Търся с очи момчето, което трябва да е тук някъде, момчето само мене чака, питам за цената доста сигурен, че нещо не е вред, защото тая цена ми се вижда афив. Момчето я повтаря, отивам на касата, то увива ракетата. Плащам. Толкова, $15, между 10 и 20 пъти по-ефтина от вносните. Тая ракета много приказки отвори после. На майстори на спорта у нас я показвах, на шампиони. На едни я показвах аз, други сами идваха да я гледат. Ракетата, който и да я гледаше, беше ракета и половина. И на безценица и половина. Не съм ходил от тогава в такава чужбина като японската и не зная има ли ги тия ракети вече по света. Ала ако не ги е имало вече, утре ще ги има. Ще се настанят по скъпите магазини в Париж, Западен Берлин, Мюнхен, Ню Йорк, наред с прехвалени фирми и марки. И ще го направят, отново харакири, само че сега не на себе си, ами на чуждата конкуренция. Япония произвежда ефтино. Много ефтино. И ракети, и коли, и мотоциклети. И много ефтино изнася. А качеството на производството е японско, да стържиш, да чоплиш с зъби, с нощче да чоплиш, няма да намериш чурук, само високо качество, част от съдбата и психиката на японеца. И ефтино. Остисква ли се на такава конкуренция? Остисква ли се на такъв народ, свикнал да живее от нищо или почти с нищо, да работи с всички сетива, които му е дала природата, да е дотам всеотдаен, дотам организиран и дотам освободен от грижата за себе си и мерака да се види чорбаджия и богаташ. Японските стоки се изнасят два пъти по-ефтино, отколкото струват на самата Япония. Заплатата на един японски работник, учен, инженер, е 10 пъти по-ниска заплатата на неговия братовчет в другите високо развити страни. Качеството на производството е веднъж, че и дваш по-високо. Как, питам се, издържа на това Япония, как ще извадиш на нея нощчето и ще й го подадеш да се бодне в корема? Япония е решила веднъж завинаги въпроса, хората и да работят много, страшно много, да получават малко, да живеят скромно и силно, много силно да обичат държавата си. От тук нататък по въпроса за японското чудо другото са подробности. От тук нататък другото е вече обяснение, но не е причина. И ако беше само тъй с ракетите за тенис, Япония на бузата си да я сложиш и снисходително да я погалиш по главицата, както сега ли малко палаво момче, хванало се на работа, гдето не му е работа. Ала тъй е и с такива сложни производства, които искат суровини, от тия, които вече наричаме стратегически, желязо, мед, кобалт, молибден, от които всичко се прави, които за всичко стават и които дават сила и гръбнак на всяка цивилизована държава. А японците от тая част на Менделеевата таблица нищо или почти нищо нямат. Всичко това го внасят, знае се на какви цени се продават тия стратегически метали, превръщат ги в леки коли, в мотоциклети, строителни машини, сам не зная вече в какво не го превръщат и го изнасят два пъти по-ефтино, отколкото струва на Япония. И бият всякакво чуждо производство, и под корема, и в сърдечната област. В цялата тая сметка, където и да се върти, както и да влиза и да излиза от елките, каквато и съвършена организация да я обслужва, има един източник. Този лут и невероятен факт се крепи на японската ръчица,
Пъргава, трудолюбива, уморена, изтощена и неспирна. Към нея човек трябва да се наведе, нея да целуне. Че е богата вече Япония, богата е. Че е модерна, модерна е. Че мисли с главата си, мисли, че нейните делегации не ходят по света, за да си проветряват куфарите, а да купуват опит, и добър, и лош, и това е така. Че е работна до лудост, до самоизтезание, Япония, също е вярно. А кога почива тая Япония, къде почива, и как? Рано една сутрин се настанихме в елегантната икома и напълно автоматизирана лека кола на нашия японски кореспондент. Мале, мила мале, ако ти мине през ума да я сравниш с един нашенски москвич, до какви самоубийствени мисли може да стигне човек? Ама по-добре е да не стига сега, а да гледа. Ще отиваме към някакъв град Атами. Това значи да се измъкнем от Токио, да минем през всички цепки и пробки на всички възможни уеи, които са накръстосали метални гривни и кафяви платна и срещу съответните десетки долари те пропускат да продължиш по-нататък. И Киросава веднъж гледах как плаща, днес ще си огледам и Иван как се бърка. На всяко кръстовище, ръката му в джоба. По едно време се умори да бърка, извади една купчина долари, сложи ги до себе си и хаспре да плати за новия уей, ръката му на купчинката. До вечерта, като се връщахме, купчинката се стопи. Как си, земляк, ако ти кажа, че за да си отидеш от София до Троян, трябва да платиш при най-сладкия, при най-невъзможния дори курс на долара 50 лева. Само за един ден, утре, ако ти дойде нов мерак пак да идеш, отново ще се бръкнеш. Иван плаща, аз му благодаря в душата си и обещавам, че като се върнем в България, ще се реванширам. Ние, българите, много обичаме по такъв начин да обещаваме. Та днес е неделя и нашият път е към Атами. Има коли пред нас, има и зад нас. И не са малко, ама като сметнеш, че всяка японска къща има по една-две коли, виждаш, че в този почивен ден тези нищо не са. Пред нас е Япония, зад нас също. Встрани е пак тя. Лъскава, внимателна, съсредоточена. Върви по своя път, настигани, задминавани. Сколко километра? Или по-добре ще е да питаме сколко века? Изтръпвам пред собствената си дързост. И къде отива тази страна? Към какъв утрешен ден? Пътищата на много напреднали страни също водят към този утрешен ден. Японският път е един от тях. Япония е една много възможна картина на 21 век, ако човечеството го доживее. Нека читателят сам реши добра или лоша е тя. Звезда, звезда, звезда. Прав беше онзи мой приятел, който казваше, че голяма ябълка е Япония и не е за всяка уста. Човек или трябва да я захапе добре, или хич да не я нагризва, както май излезе моята работа. Но че усетих от вкуса й, от породата й, това, струва ми се, го свърших. Е, ще кажат, като го свърши, какво? От това, дето съм го усетил, едно написах, друго изтървах. Накрая, както става, взимаш си багажа и, натежал от видяното, и олекнал от него, и възхитен и смачкан от сравнението гледаш разписанието на самолетите. Едно нищо и никакво разписание, а в случай като моя може много работа да свърши. Гледаш и пресмяташ колко още остава, за да изтропа колесинкът на самолета на Софийското летище. Винаги, когато съм мяркал по разписанията на световните летища и гари името на София, все ме е хващало съклет. Това време спирали, на тоя часовник чарковете му ръждясват ли, те не бърза, за да те прибере в корема си нашето балканското, и додето мине момичето насам натам с бонбоните, да кацнеш в София. Това е май единственият случай, в който, видяли името на София изписано, чете го България. И додето ме вдигат нагоре самолетите, и додето ме свалят, и месец от подир, и година, кома и цял живот аз все ще премислям видяно и чуто, все ще се поставям. И тъй, отскубнат от земния си корен, качен на високо и на широко, горе, отдето, като гледаш, друга е силата на окото, човек най-добре успява, малките, дребните, заядливите работи, дето му дърпат дрешките от тук и от там, дето се заяждат с човещината му, да ги тури на страна и с обистрено око, и с обистрена душа да извади спомените и на една страна едно да тури, на друга друго. И ми се струва, че макар и нашенското летище да държи за две магарешки коши и място, че макар и страната ни, дорде и настъпиш в единия край чергата, другият край се подаде, че макар и други такива работи, дето се мерят с километри и с векове, у нас да не са от най-едрите, там, в моя човешки тефтер, най-отпред си остава пак тя, България.
И ако има още за какво да изрека блага приказка за Япония, да изчупя един кръст, и аз, па макар и без кимоно, накрая ще е и за това. Тя ми отвори очите да видя не само нейните чудеси, но по край тях да видя по-добре и нашите български работи.